днес е хубав ден за мен. Знаете моята голяма баскетболна страст. Винаги, когато се говори за баскетбол, сърцето ми топти още по-бързо. Аз освен това много се радвам, че сега има доста позитивни неща, за които да си говорим, особено във връзка с баскетбол, защото спортната новина на годината е преминаването на Сашо Везенков в NBA. А за това какъв по-подходящ гост от първият човек играл в Националната баскетболна асоциация българин и също европеец. Специални благодарности на Сезам БГ, на нашите партньори, че подкрепят този спорткаст. Георги Глушков, здравейте! Много се радваме, че сме тук. Удобно ли ви е на нашето кресло? Един голям човек в едно голямо кресло. Здравейте! Удобно ми е. Чувствам се прекрасно, особено във ваша компания, която разбирате от баскетбол. Деян, аз ще задавам по-пикантните въпроси. Две бързи уточнения, господин Глушков, като първия българин, за едно символично име за българския спорт като цяло в лигата. Ти каза и първия източноевропеец. Настанен точно зад един друг номер, едно вечен, големия Майкъл Джордан, свързан с нашия любим спорт. Аз пък ние с теб зад гърба ми е моя личен друг най-голям кумир. Но извън хубавите неща, аз понеже през годините съм имал така няколко случаи, в които съм критикувал остро и Федерацията по баскетбол, и Националната баскетболна лига, трябва да предупредим, че разговорът е свободен и освен желанието да не говорим позитивно, няма как да не засягаме и проблемите на българския спорт, защото не всичко е цветя и рози, и това, че Сашо в момента стана наистина лицето на едно ново поколение български спортисти, надявам се, че дълги години той ще предава успеха си на по-малките, е чудесно, но ще си говорим за много неща. Господин Глушков обаче ни обърна, повече време ни дава за разговор и затова да се започне от там. Просто в последните дни, господин Глушков, как сте, какво правите? Националния отбор сега се готви за олимпийски квалификации в Турция. Преди дни излезе жребия за европейско първенство. Ще си говорим за ролята ви на президент на баскетбола, който вече от 2011 насам, вече 12 години сте начало на федерацията, но в личен план как сте? В личен план съм добре. Бих казал, че съм добре. На работа съм, дори в тия летни месеци. Нашата програма лятна е доста наситена. Има европейски първенства за 16 годишни, които продължават. Имат почивен ден днес към учетата, така или иначе. Подготовката след първи етап на мъжкия национален отбор, първа стъпка, първо стъпало не е толкова високо. Сега има срещи с истински отбори, силни отбори. Аз се надявам, че те са вкусили. Така, имат усещане за вкуса на победата и трябва да я търсят във всеки матч. Аз лично се надявам, защото отборите в Европа, с изключение на 4-5 отбора, които са с такива традиции в последните години, имат и представители в европейски клубни турнири от най-високо ниво. Смятам, че другите отбори са възможни като противници в един матч, не в турнирен, не казвам като европейство, но в един матч можем да се преборим с всички тия противници, които излязоха в жребия. На 12, 13 и 15 олимпийската квалификация в Турция. Първо играем си с Украина, после с Турция с домакините и след ден пауза играем трети матч с Исландия. Да, истината е, че вие ще ме поправите. Забравили сте повече баскетбол, отколкото аз сигурно някога общо съм знаел. Обаче, доста наивно ще прозвучи, ако някой очаква грандиозен успех в олимпийската квалификация в Турция. Това са сериозни имена. Първите два отбора от групата продължават напред. Само победителя получава квота за самата олимпиада в Париж до година. Какво за вас ще бъде успех, ако националният отбор направи на турска земя? По-скоро градене на опит на този по-млад отбор или имате ли така някаква конкретна цел, за която си мечтаете да се случи другата седмица на тази квалификация? Моята мечта е младите момчета в отбора да усетят баскетбол на това ниво. Какво се изисква и какви трябва да бъдат. С кого трябва да се състезават и трябва ли да се борят 100%. Аз смятам, че това трябва да го осъзнаят. Това е един шанс. Винаги, дали моето поколение, аз смятам, че всеки един спортист, който се срещи с равен на него или по-добър, дава максимум от себе си. Аз съм сигурен, че те са го осъзнали по-голяма от час. Имам две млади момчета, които аз се надявам да намерят своето място и да го осъзнаят, че те са важни
за българския национал, както и за тяхното развитие, следващото развитие, защото някои от тях търсят още, търсят още позиция в този баскетбол европейския, дори на клубно ниво. Виждате ли в тях мотивацията, постоянството, желанието да са номер едно лично за себе си? Нещо, което сме виждали в страхотни български баскетболисти от вашето поколение. Да не се връщаме много назад във времето, че само носталгията ще ни остане. Ще върнем после за вас в лично. Смисъл такъв, аз няма да бъда, не мога да бъда пример за тях, защото те не са били мои съвременици. Но те имат такъв ярък пример като Сашко Везенков, който като фари му светява пъти от поне 4 години насам. Ама така с простичко им показва колко трябва да се тренира, как трябва да си постоянен, как трябва да си готов всяка минута от мача, па дори треньора да ни те пусне, пак трябва да си пределно мобилизиран и с вяра в себе си. Е, тия неща, ако ги хванат от него, а те са прости, не ги караме да тренират по 12 часа на ден, просто трябва да дават максимум от себе си, да станат по-добри, да го осъзнаят в главата си. Трябва да го виждат. Трябва да сънуват да станат като него. То ще стане. Но това се случва с постоянство и с желание. Бях на морето наскоро и виждах едно момче, 14-15 годишно, до един хотел седеше и всеки ден излизаше в най-голямата жега с баскетболната топка, играеше в рамките на 4 часа без някой да го гледа, само стреляше и тренираше. И си казах, ако има повече такива момчета, те ще успеят. Колко са важни тези примери като Сашо Везенков да ги имаме, към които да се стремиме, които преди дълги години нямахме в български баскетбол? Ще ви спомена, преди няколко години, 40 градуса, италиански град, Мараня, навсякъде младеж на 26 години професионалист, иска да му се отвори залата, в залата е 45 градуса и той 2 часа стреля. И то състезателно стреля, с опити да направи рекорд в един вид стрелба. Везенков преди няколко дена имаше рожден ден и аз исках да разбера рано-рано къде е. Той е на стадиона. 10 по 400 метра. Подготовка е сутрешна ранна, след това имаше... Палево ОФП. Да, така че те трябва да приемат всички, че това е живота на спортиста до една определена възраст. Трябва да дадат максимум от себе си, за да оставят следа за себе си и за баскетбола. Питах ви този въпрос, защото вие казахте, ние не ги караме да тренират 12 часа. Трябва ли вие да ги карате да тренират 12 часа? Или това е един менталитет, който трябва да се изгради в едно цяло поколение и като стратегия на работа за българския баскетбол и за всеки спорт по принцип? Да, липсва ли им това натурален ищах на младите баскетболисти в България, по ваше наблюдение? Аз смятам, че те са позагубили малко ориентация за това колко и кога на тренират. Затова казах, принуждаваме, защото принудата е метод от старото ни време, където в общи линии убива по убива малко мечтите, защото по принуда нищо добро не се случва. Така че тия примери, аз смятам, че те ще ги посветят в тая тайна как се става добър баскетболист специално, пък то важи и за всички спортове. Предполагам в индивидуалните спортове, където изявата, самоконтрола, самодисциплината са най-важното нещо, заедно с треньора. И понеже баскетболът е колективен спорт, може да разчитаме повече на един или друг дадени моменти, но да ви кажа често, едно и също. Човек трябва да има стремеж, трябва да има упоритост, трябва да има твърд характер. Защото всеки ден имаме трудности, някакви. Ма не само в България. И не само в спорта. Залата ще бъде с чупена дъска, па ще бъде горещо, па топката ще бъде изтъркана и няма да бъде от световния шампион точно взета с автограф, за да вкараме. Нали? Има много неща, които, нали, ако трябва да сме искрени, като погледнем на плейграунда, хората играят и в жегата, и в дъжда, и с изтъркани топки, гумени топки, и желанието им е едно и също. Аз тук малко ще ви опонирам, господин Гушков, защото така беше до преди години. Сега не виждам същия наплив от Дечурлига. Говоря на съвсем малка възраст, както беше дори през 90-те, когато аз се палех по играта в началото на 90-те и прекарахме всяка минута по игрища. Сега поколението е друго, има много повече неща, с които могат да се разсейват, много молове, разни други забавления. Ети устройства също помагат доста за това да
да се губят часове без да се върши нищо полезно за напред. Обаче, понеже ще прозвучим на много хора, които ни слушат като мрънкащите чичковци, които обясняват как това поколение не става за нищо. Всички тия съвети и малко по-общи методи за това как се гони кариера в спорта, конкретно в баскетбола, ще бъдат много по-интересни за хората, които ни слушат, ако ги погледнем през очите ви, през вашия път. Защото, когато говорим за един път от Трявна до първия източноевропеец в NBA, до Феникс, Аризона, това е минало през... Тези уроци са минали през вас в личен план и ми се иска малко хронологично да почнем от там. Кога разбрахте за себе си, че спорта е вашия път, в Трявна или малко по-късно? И да допълня, Деян, имате ли спомен от първият път, когато гледахте баскетбол? Имах, да. Имам такъв спомен. Имам и спомен от първата ми баскетболна среща, тъй от втората. Да ги почваме от едно от начало. Трявна е малък град. Много красив в Балкана. Не старее, има си дух, специфичен дух. Училището разказах на жена ми, тя не е българка. И нали впечатлението и българските впечатления така са минават през София, Варна Училището беше прекрасно с много строги учители, изключително строги учители. Но ако трябва да бъда искрен, дали системата, дали духа на този град, имахме кабинет по музика, специфичен с музикални инструменти, кабинет по химия, с всякакви препарати. Проветки, всичко. Абсолютно всичко. Кабинет по биология, кабинет по физика, имахме и езиков кабинет с слушалка, като ти е с кабинки. Разказвайки това на жена ми, тя не можа да повярва, защото и сега ги няма тия неща, но имаше игрищи, двор, училищен двор, който беше поне 5-6 декара. Там се бяга 60 метра, хвърляха се топки, пък баскетбол, па всякакви други състезания. И в общи линии състезавахме се, играехме. Бил съм вратар, имам един матч като вратар на детски отбор на Трявна. Колко гола ви вкарах? С два пропуснати гола. Допуснати? Допуснати гола. Вкарах ти два гола в матча и това беше футбол. Второто полувреме. Така че футбола, да, минахме през футбола, но в интерес на истината, титулярният вратар после стана вратар на националния отбор на юноши. Така или иначе не е било мое призвание да бъда вратар. Но не беше и призвание това, което показах и баскетбол, защото кандидатствах в 14 години. Кандидатствах в Русе спортно училище, в Плевен и във Варна и не ме приеха. Какви бяха изискванията по това време, за да те приемат в спортно училище? Как се кандидатства от Трявна в Русе? Как се случил процес? Да бъдеш висок. Майка ти те хваща и те завежда. И само по разпоредание, нищо друго. И те те поглеждат и казват, да, вие ставате, вие сте... Ти имаш плоско стъпало, мини вляво и така натък. Това за вас е дюстабан? Да. И какво, как се чувстваше 14-15 годишния Георги, който получава отказ? За това малко или много емоционално си да ти кажат не. Си тежи до ден днешен, ако кандидатстваш за каквото е, да е, за работа, за екскурзия, за каквото и да е, като ти кажат не, малко или много те гори. А когато си на 14 и искаш да спортуваш и ти кажат не ставаш, как го преодоляхме този проблем емоционално? Не съм имал никакъв проблем. Просто си продължих нататък. За щастие имаше този конкурс висок баскетболист. Въпреки че аз не бях висок баскетболист. Как звучи? Колко бяхте висок в днешно време? 15. Конкурс висок баскетболист. Имаше такъв и имаше двуметрени момчета. Всякакви момчета имаше високи хубави момчета, които ги взеха в школите, които им се изботи врат, например, бяха най-активни с това нещо. Аз бях някъде 1,84-5. На 14 години? На 15 години. И това не е било достатъчно. Ими не беше впечатляващо в общи линии, защото момчета бяха доста по-високи. Аз съм висок 1,85. И сега си толкова. Господин Гуршков е бил на 14 години. Така горе да бях се размерен и ни показвах данни, че мога да стана много по-висок. Това беше изненадата и за всички след това. Получих покана от Ямбол, където нямаше спортно училище. Аз момчето от Трявна, края на март, в Трявна имаше сняг. Аз отидох с балтон и с кожена шапка.
Дървета бяха цъфнали, хората ходиха по половер. И влязох в зала Диана и сега мога да кажа, че имах чувство, че съм нещо като в Madison Square Garden, защото залата е... За това време Диана е била, предполагам, че топ зала. И горе-долу най-голямата зала, да. Така че започна... Какво започна? Един сън, който, нали, ставаш баскетболист, искаш поне. И тук е ролята на треньора, който успява да те накара да сънуваш как ставаш. И те пита, ти като той ли искаш да станеш? И аз викам, не, като другия. Той е по-добър. Ми тренирай. Ето. Значи това не е бил подход към вас с лошо и с принуда, а пак е с вдъхновение. Всеки млад човек прави грешки и треньор е за това, нали, да го прибере в правия път. Къде с добро, къде с лошо, къде с тежки думи, които да накара да се почувстваш виновен и, например, да не спиш, но идеята беше, ти искаш да станеш като той, това ти е пътя. Имаш зала. Действай. Нали, след всеки матч, като играеш лошо, трябва да, нещата се казват, трябва да тренираш по-сериозно. Всички тези неща са, те са нормални всъщност. Но ролята на треньора, който не е той ядосания, той е навъсания, той трябва да създава в тия млади хора, да им подава тая надежда, че те ще станат добри баскетболисти, те като ги хванат после да я подхранва с добри неща, как растат. Защото е важно за един треньор, според мене, който иска даден състезател да се развива, той трябва всеки седмица нещо да прави добро и да му казва, че вървят нещата. За да може той ентусиазъм да бъде подкрепен и ти да знаеш, че се направи път. Естествено, всеки млад човек после прави грешна стъпка, малка. А за 14-годишния Георги Гушков, който отива да живее сам в Ямбол, далеч от семейството си, тежаха ли всичките тези лични неща? Или мечтата и мотивацията да се играе голям баскетбол беше много силна и сте попаднал на едно от най-големите имена в българската тренерска професия, леко му пръст Симо Варчев. Ще кажа нещо лично. Доста лично. За това сме се събрали. Доста лично, което е пример всъщност. Аз вече толкова на тия години мога да го кажа, защото е пример за младите. След първия месец условията не бяха такива, че да мечтая, нали, че съм попаднал в най-великия град. Бях в общежитие, имаше комари, беше тежко, нова обстановка в училище. И аз на първия месец се огънах и пожелах да се върна. Тогава майка ми дойде заедно с треньора ми каза, това ти е първото препятствие в живота. Ако се върне сега, цял живот ще се връща всеки път, като получиш, като имаш нещо, някаква трудност. Голям пример. Първия голям урок. Страшен супорт. Да се научиш да преодоляваш в живота трудностите. Те са ежедневни. Това е много важно и за всички млади момчета. Скоро имахме случай, с който после ще говоря и аз, за наш млад баскетболист, който избра нещо, което бих искал да му кажа от моя гледна точка, но това е един урок, който... Дайте да се връщаме после, може и сега си говорим... Който не се забра. Този урок ви напомня за случката, сега обаче, понеже напоследък имаше немалко около баскетбола и позитивни, но и негативни случки, изреждам и вие ме спрете за кое говорите. Дали е за момчето, което си тръгна от средата на националния отбор Боби Младенов, сина на Жоро. Дали говорим тук за, може би пък, за Данчо Минчев, който изведнъж се отказа, пък не се отказа. Или имате някакъв друг конкретен пример. Защото на този урок и тази релация по-вред да направим сега. Ние после имаме за какво друго да говорим. Значи това е общо към младите, които имат самооценка, която не е споделена от треньорите, настоящите на тяхните отбори или на бъдещите им отбори. Веднага мога да го кажа, това па също е лично. Не съм го споделял, може би. Или не съм го споделял пред микрофон. Като бях в Phoenix Suns, треньора ме пускаше в началото доста
доста време. Но след известен период, спрях да бъда в ротацията и беше тежко. Виждах, че мога да играя и търсех причината. Аз лично търсех причината по един или по друг начин и имало и нощи, в които не съм спал да си мисля какво трябва да направя точно. Защото той казваше, ами искам да ти пушат кецовите. Алегорично. Приведи си го точно какво иска да каже. Наистина не бях доволен от това, което треньора. Не знаех точно какво иска от мене, а пък аз знаех точно какво искам да играя много. Май няма някой да не иска да играе много. Да, да, обаче самооценката ти никога не се пада с тая на треньора. Много рядко. Много рядко. Така че трябва да докажеш на треньора, че ти си човека, който трябва да стои на игрището. Пак пример. Везенков го направи. Най-тежката лига в Европа. Той го направи. Доказа на треньор, че той е човека да стои в игрището. Той им го доказа. Всеки един момент. Две минути. Три. Аз съм там и правя каквото трябва. Интересна връзка имаха с Барцока с двамата. Интересно, да. Но и в Барселона, и в Олимпиакос. Точно така. Но той беше винаги готов да доказва, че той е човек. Така че аз на младите, понеже аз не останах в NBA, защото бях недоволен, че играе 14 минути и питах даже треньора. Следващата година колко ще играе? Той каза, не мога да ти обещая нищо. Колкото толкова. И той отговор не ми хареса и аз реших да се върна в Европа. Сега мога да кажа, че е грешка, въпреки че нали, тогава така съм мислял. Но мога да кажа на младите, че пътя не е той. Пътя е... Онзи, който майка ви казва. Пътя е да доказваш на треньора всеки един момент, че ти си човека да играе вътре. И че той греши. А със сърденето няма да стане. Помните? Помните ли какво си помислихте вие, когато треньорът и майка ви дойде при вас и ви казаха, не се отказвай? На 14-15 години е една много особена възраст, особено за момчетата. Хормони, тестостерон, желание за доказване, за това да сме най-силни. Как се смирява един 14 годишен тинейджер, за да послуша някой, който му мисли доброто? Но той треньора не ми е казал нищо. Тя майка ми просто застана твърдо и каза, пътя назад е много хлъзгав и неприятен. Върви напред, всяка трудност ще имаш винаги в живота си. И трябва да се научиш да ги преодоляваш. И не се страхуваш. Няма страшно. Трябва е близко, винаги може да се върнеш и имаш то. Това опира пак и до семейната среда. Аз съм чувал истории, които сега вие ще потвърдите и ще доукрасите с фактология, но май-май половината от родителското тяло е била много съпортив, както казвате, за баскетбол в лицето на майка ви, но вашия баща не е бил чак такъв оптимист за спортна кариера. Имаше ли го този конфликт между вас в коя посока да тръгнете? И аз последствие научих доста неща, след като нали станах по... добър баскетболист и вече хората ги поздравяваха и някои се радваха много. Чак тогава разбрах, че след като съм отишъл в Ямбол, е имало криза вкъщи. Баща ми не е говорил на майка ми 6 месеца, защото той не е имал идея за мен и аз да стана спортист. Какъв искаше да станете? На тях им се искаше да стана лекар, например. Или такава професия. За тяхните години и за тяхното разбиране сигурно е била много престижна и трудна професия. И ги разочаровах, естествено. Голямо разочарование в NBA. И аз така си мечтая да разочаровам някой. Не, тя наистина бяха разочаровани, защото после, нали, след казармата преди казармата кандидатствах в ВИФ. Георги Димитров, да. Бях приет и това беше пореден удар. Пак имахме криза около 6 месеца, не си говорихме, защото те очакваха съвсем друго. Поне образованието да не е спортно. Така, да. Така че после нещата минаха в съвсем друг ритъм.
Само че преди София и преди ЦСКА, за който играете известно време, има един малък престой, мисля, че в Ботевград, нали? Навържа. Той е много важен. Той май е също ключов в момента. Точно той е период, който... Дайте да минем Ямбо до професионал, защото това е човек с професионална кариера, елитно ниво, над 20 години. Да, и мисля, че 10 отбора ги гледах. 21 години. Да. Да. А в Ямбо какво научихте? Първите баскетболни уроци, това ли беше моментът, в който си казахте, окей, ще вземе да стане. Ще стане, има смисъл да работя, има смисъл да съм всеки ден в залата, има смисъл да мечтая. Кога стана това? При първи матч на мъжете ли? Не. Просто след първия месец, след кризата от първия месец дойде лятото. Лятото е по-щастлив период за всички, имаше лагер, летен лагер, пясък, състезание, физическа подготовка. Тоест, благоприятен за адаптиране. Аз пазещи пораснах. Така, от 1,85 на колко? И станах 1,90 и нещо и вече започна да се вижда, че нещо може да се случи. Но никога един треньор, Симеон Варчев, не е предполагал, че мога да стана на 2 метра. Всички са мислили, ами той може да стане горе-долу 1,95, играч като Пандо Пандов. За уния времена, велик. Това е било тяхната идея, така че аз ги изненадах всички. И станах и по-подвижен, и по-отскоклив. В общи линии спорта ми помогна доста. Сега, ако трябва да съм искрен, ако не съм бил спортист, тук няма да отговарям. Е, може така, тук е слава. Спортист. Щях да съм. Ами, не знам, имал съм избор да стана дърводелец. Дърводелска фабрика в Трявна имаше доста. Имаше завод за редосиялки, селскостопанска техника. Имал съм възможност, нали, да уча. Имал съм един от тия избори, щях да бъде мой, ако не съм станал спортист. Съдбата си знае работата, само че в живота. Много интересно се нареждат някакви неща, като ви слушам. На кръстопътите винаги човек избира един път и трябва да го следва в края на краищата, защото иначе ще се загуби на някое кръгово. Загуба. Има и такива. Има и такива случаи. Има и такива случаи. Но, ако трябва да съм искрен, като човек има и его, въпреки че понякога не го показва, то са ти по-дълбоко в него, но след като станеш добър баскетболист, поканята в националния отбор, юношески отбор, пътя назад е труден да избереш нещо друго. Казвам го, отличен пример, човек с по-скрито его. Нали? Mm-hmm. Труден е пътя да си избереш нещо друго. Бил съм на кръстопът, на 19 години имах забрана. Получих аритмия, сериозно. И около 6 месеца не играх баскетбол. Но 19, това още в Ямбол ли си? Не, в ЦСКА. Вече в ЦСКА, това е пред, да. Имах 6 месеца стоп. И първият съвет на първи лекар, който открит аритмията ми, беше да ми намерят подходящо място за трудоустроен. Така че... И приключваме със спорта и всичко. Приключвам и спорта, да. Как се разви този тревожен период за 19-годишния Георги Гушков? Еми, младите хора, аз на по-късна възраст, не можех да си представя, че няма да мога да играя баскетбол. Това, че имаш някакъв проблем, си имал някакъв проблем, не съм смятал, че можем да спре. Еми, някой е вдигнал тази забрана, нали? После минаха 6 месеца, бях на санаториум и така нататък. Вдигнаха забраната. Значи веднъж дюстабан, веднъж сърдечен проблем и това е преди 20. Първо нисък. Това проблем сме го решили. Дюстабан. Не, никога не съм бил нисък. Недостатъчно висок. Кавички го слагаме, да. Имах такива периоди. Например на 26, на 27 години скъсах иглес. Това особено по това време, той сега е може би една от най-тежките контузии за спортисти, но по това време си представям какво е било възстановяването. Медицината не е толкова напредна. На 26-7 може след ахилес да не се върнеш изобщо. Тежка контузия,
особена контузия. В най-голямата, най-дебелата си част Ахилеса се пръска и става като конска опашка, което после не предполага по конвенционалните методи, не предполага, че човек може да стане да се върне на професионално ниво да игре. Имал съм късмет да бъда на 30-ти. Късам Ахилес на 30 декември. На 31 декември професор в Болония ме оперира. След като ме прегледа, каза, имаш 15 минути да решиш сега или след един месец. Да се направи операцията? Да. И ми направиха операция тогава. Сложиха някакви изкуствени влакна и съм така до сега. 87 година вече имал с изкуствени влакна. Изкуствени влакна, после те го ползваха, нали, като метод, следващ метод за такива за възстановяване. И тогава не съм си мислил, мислех си, че и на един крак ще играе баскетбол, да ви кажа честно. Не, че не съм си мислил като млад, че и самолета да падне, пак ще остана жив. Така че има неща, които младите хора ги възприемат по различен начин. Нещо средно между безразсъдство и такъв младежки оптимизъм някъде по среда. И безсмъртие. Да. Аз си мисля, че надеждата и мечтите много са ви държали от това, което чувам. И вярвам, че ако спреме да мечтаеме и да визуализираме, че нещо можем да направим, няма никакъв смисъл да продължаваме напред. Сигурно сте забелязали, в българския менталитет много обичаме да казваме, това не става, защото е Ери, какво си, мен ми се случи, Ери, какво си, а не търсиме толкова решението. Решенията, които вие сте намерили, за да се справите с трудности, като аритмия, скъсан ахилес и така нататък. Верно е. Търсим повече в момента извинение за това, което не ни се получава, а не начина да преодолеем тая трудност и да вървим напред. Това е вярно. Това е вярно. Затова няколко поучителни разкоза казвам за младите, които имат нужда. Имат нужда. Имат нужда. И аз по друг начин не мога да им помогна. Освен да им разкажа нещо, което би ги впечатлило и така да им даде и на тях тая надежда, че всичко става. Дори и чудеса стават. Как да ви кажа? Говорейки с менеджера, той само повтаряше, ах, колко е интересен, колко е непредвидим света. Българин от желязната завеса, той никога не си е представил, че дори в България пък да подписва договор с българин. И само повтаряше, Георги, света е много интересен. Много интересен. Ами, дай направо да натискаме на тая интересна история за света, колко е интересен и как идва някой по дяволите отвъд тая завеса, идва тук в източния блок и ти казва, трябваш ми и ще играеш в NBA. И как по дяволите може да го обясним това на човек, който не е живял в онова време и не може да си представи всъщност колко било трудно спортист изобщо от България да излезе да играе на Запад, камо ли при тези за това време мръсни, капиталистически, ужасни американци. Дайте малко зад кулисите, тази история е разказвана, но не достатъчно за младото поколение, което сега ни слуша, да си го представи. И за младото поколение през това време Георги Гушков безспорно е един от най-добрите български баскетболисти с националния отбор, страхотни успехи на клубно ниво. Така че за вас се чувало и в Европа, щом са дошли скаути от NBA да ви гледат. Как стана изобщо? Сега да ви разкажа. Та е история особена. Нашия отбор, нашето поколение, започнахме от С-група. И това не го знаете. С-група. Това също поколение ли, което е бронзов медал европейско до 18? За това поколение ли говорим? Да. Това поколение, това е след Атанас Голумеев и неговите събратя от това златно поколение също. Имаха успех. Сериозни. И започваме от С-група. Играем с Кипър. С подобни отбори. Печелим първенството. Минаваме на втора. В Б-група. Също печелим. Това нещо, но това се развива вече в рамките на няколко години. Тренировките са сериозни. Треньора взискателен. Ние млади луди глави. Точно думата е млади луди глави. Да споменем още някои имена, извинявайте, че ви прекъсвам, господин Гушков, защото трябва другото поучително е да се помнат имената и героите. Някои от тия малки, готини, запалени баскетболни фанатици е добре да знаят и да помнят. Не всички четат, повечето гледат и слушат е такива откъси от подкасти. Казвам, Ами Йорков също висок. Имаше кой в един период. Иван Ценов. Разбира се. Йордан Колев. Говоря за Сашо Везенков и Емил Йонов. Кой да не пропусна някой? Илиев Тимов,
и Атанас Колев. Тошко Богданов, той беше в един период от време. Значи не стигнахме до тая позиция, тази дивизия, оттам тръгнахме да излитаме нагоре. И 85-та година се класирахме на европейско първенство и играхме с всички по най-добрия начин. Там са ме видяли. И аз държах да ми разкажат, ама защо точно? Какво точно ги е впечатлило, че нали, да получи покана, защото имаше страхотни играчи. Като център, високи. Да, високи. Имаше много. Четворки, петици. Само като изредихме те имена, вече не знам. Имаше доста такива в Европа и аз много исках да питам, защото после се запознах с този скаут, който Ричард Перкодане, който ме видя, той е написал това, което те да гледат. Ричард Перкодане, той е бил тренер във Варезе в Италия. Има италиански така италианско виждане за състезателите. Бил е тренер на европейски отбор, американец, с много опит. И какво е видял? Пита го специфично, защо толкова, нали? И той каза ми, направи впечатление, че ти се чупи, пукнаха ти веждата, а на половремето да зашиха и ти след това пак игра. Викам друго. Другото е, че съм пазил центровете пред тях, а те... Сега да си кажем... Фронт, да. Инфронт. Да си кажем истината, центровете бяха решаващи и като принос на точки по това време. Бяха решаващи. Имаха доста голяма тежест. Въпреки, че трите точки бяха влезе две години по-рано като елемент. Но тогава центровете бяха сериозни и аз се готвих за всички как да бъдем противници, да ги анулираме в обща линия. Никой не съм си мислил да ги оставя да вкарат 20 точки. Ако можеше, 2-2. Доста от тия центрове, срещу които сте играли, са били над вашия ръст обаче. Имаше и такива, да. Имаше и такива, но в обща линия амбицията беше такава, защото пък аз за да се вдъхновя от едно такова нещо, аз трябва да съм го видял. И го видях, имаше олимпийска квалификация Италия срещу България в Швейцария. И тогава Атанас Голумеев беше на 30. Но се беше и ми реализатор. И мой приятел Дина Минигин, си спомням, че го пази така. Атанас е интелигентен, много. Подаваше топката, всеки път те го дублираха, той подаваше топката и Илиев Тимов вкара 50 точка. Нали, вместо Атанас. И Атанас кара един кош, Дино щеше да си... почна да си скуби косата. После ще те питам какво е да ти е приятел Дино. Защото за нормалния баскетбол на сега той е някакъв господ. Почна да се скуби косата на такава амбиция, нали? С такова нещо. Еми... Но къде бяхме стигнали, че аз се отклоних тук. Забелязват ли? Отите ви забелязват на европейското. А, да. Това, че играе по един начин, по който е, нали, малко по-различен. И са ме поканили. Тоест... Избран съм в драфта под номер 147 от 150. А по това време, понеже драфта тогава е малко по-различен от сега 7. В NBA, въпросът ми е, вие самия знаехте ли, че изобщо сте в драфта? Ами... Като комуникация, малко извън, нали, през държавата ли сте, минава, кога стига до хареса ли са ви, драфтират ви, ама вие знаете ли изобщо, че кой ви каза, че са ви харесали по това време, още преди да ги познаят? Официално няма такава позиция. На универсиада в Япония на 85-та година пак нашия славен отбор се представя и играем и мисля, че за трето място. Да. Се лъжа, но мисля, да, че беше за трето, защото след нас беше финала. За трето място. Трето място и не избират допинг контрол и стоим долу в стаята за допинг контрол и не може да излезем да гледаме матча. Той матча върви и Канада. Явно сме ги били, да. И канадците вадят едно списание и почва да ми показват етата тебе. Така сте разбрал, че сте в драфта от списание. Да. Етата тебе. И викаме и... So what? А те вдъхновени, защото те знаят какво представлява това. Аз не знаех. Ей. И си минахме и... Приключи въпрос. Какво се знаеше в комунистическа България за NBA въобще? Тогава, когато няма чужди медии, няма американски телевизии, няма списания, вестници, интернет, т.е. горе-долу там, тогава като интернет, но това е друга тема, да. Какво?
Имаше обучителни филмчета, 8 мм лента, Бил Ръсел. Бил Ръсел показва... Тренировъчни. Да, показва движение за център. Това сме гледали. Въобще ли не? Ама това сте огледали малко такова покривно, според мен. Едва ли някакви... Обучително. Обучително все пак... Да, могло обучително да вземе, пример, от американци. Да, имаше с Бил Ръсел точно. Имаше и някой друг за по-малките, но... А то стана, имаше ли митове и легенди, какво се случва отвъд океана, където са? Да, бе, най-малкото като отидат на европейско или нещо, срещаш играчи от отбори от други държави, дето са отворени към Запада. Ами не, също бяхме отворени сега. Не трябва да се криви душата. Мога да кажа, че съм бил и късмет, моето поколение, сме били и късметли, защото имах... Абе, всеки октомври месец ходихме в Америка. Първото ходене беше 78-ма година. Цял отбор, де се срещи. Срещи с университетските отбори. Университетските отбори. Ти влиза в залата, където е играл Лари Бърт, примерно. Тя е 10 хиляди души. Причина огромен театър. И ти получаваш такова вдъхновение, че вече си мислиш, че летиш, нали? Така скачаш и не падаш. Много... Много сериозни... много сериозно впечатление и стимул за работа. За младите. Много сериозно е. Така че ние знаехме кои са американците. През нощта слагахме едно дяло, защото треньора искаше да се почиваме, ние гледахме NBA. Когато имаше матчи по телевизията. И когато сте били там, защото тук няма да, къде да гледаш. Но имахме, знаехме горе-долу. Но бяха много високо и недосегаеми. На студентската универсиада обаче се връщаме и в момента, в който канадците ти показват, че си там в драфтираните. Следващите часове какви бяха в главата? Забравени пълно. Просто. Не го ли изкоментирахме с някой там? Съотборници, с приятели, играчата, семейство? Това няма да стане. Не, просто не ми е минало през главата, че нещо може да се случи. Така че... И кога стана следващата стъпка? А пък аз не съм такъв човек, нали, да ходи да взема, да открадна списанието и да... Колко ще е хубаво сега да го бяхте взели това с писание, да си го пазите някъде между другото. Това връщаме хронология, това 85-та, нали така? Точно така. Универсиадът. Забравяме за случая. Кога обаче случая се появи обратно? Кое? Случая се да, обратно? Ти го забравяш. Просто получавам покана. Поименна покана за пътуване в Америка. Където не е казано за какво. Писано е къде. И треньор с мене. Да му кажем името. Треньор с мене е Симеон Варчев, нали, поканен треньор. Mm-hmm. Личен ми треньор. Да кажем. И изненада. Билетите са платени, пътуваме, хубави самолети. Бизнес класа? Не. Чакай малко вече. То по това време, между другото, малко е било по-различно. Имало е и първа и бизнес класа тогава. Знаеш. Имаше и първа и бизнес класа, да. Ама за нас... Ама е удобно за краката. Има повече място. Ми ни карахме жигули, бе, човек. Какви широки места. Карахме жигули, комби и малки сиячета в България по това време. Така че това въобще не ми е минало през главата. Просто се беше приключение пътуването. Нали, отиваме в Америка и не знаем точно какво ще има. Не знаем точно какво ще има. Подозираме. Писано е, че някакъв американски отбор с европейска селекция, такива неща. Въобще не ми е мила през главата, че поканате за участва, да участваш в кампа на отбора на Феникс. И ми знала, да, голяма. Според мен обаче пропускаме един момент. Те тия билети хубави идват и стигат до Георги Гушков и до покойния Мира Прахъл Симо Варчев. Обаче все някой някъде трябва малко да даде едно палче нагоре, да каже, добре, тия нека отидат нам. Българския спорт по това време има ли изнесен? Те и футболистите по-късно почнаха ги. По-късно? Не, там вече в средата 80... на 80-те имаше в Португалия, имаше хора. Футболисти над 30 годишна възраст им позволяват тогава по-лесно, да поиграват малко. Аз не знам какво е писано в
тая покана. По това време БСФС имаше международен отдел, където получаваха всички неща и после ги раздаваха, където трябва. Просто съобщаваха къде какво. Така че там, аз мисля, че... Така са бяха... преценили, да. Били са франкофони хората и може би не са успели да видят точно какво е написано. Та затова и получих печат да излезе от България, така си мисля. Им такова, бих казал, перверзно след години. Мислени, че ако са знаели къде, къде какво отивам точно? И целта на това пътуване, каква е, може би нямаше да... Щеш да бъде отклонена поканата. Е, имало е ни в последствие 250 000 причини да не я отклоняват. И те бяха последствия. Те бяха последствия на не знам точно на каква причина. Търся човека, но няма да намеря човек, който да ми каже истината. Как се станало всичко? Да кажем, защото ние знаем тази история до някаква степен. Ти като кажеш 250 близо хиляди причини, това е някакъв вид днешно време в Америка, му казват buyout клауза, откупна клауза, транш за правата да играете в щатите. Нали за това говорим? Така е. Тя повече. Превеждам за по-широка, не баскетболна аудитория. 250 хиляди долара, което въобще не са, те и сега не са малко пари, но за 85-та година стойността на тези пари в момента сигурно може да се измери в милиони. Е, да, но стойността беше и малко по-различна, защото в момента, в който аз подпиша договор с професионалисти в Америка, аз губя право да играя за националния отбор. Затова мои колеги, които са били поканени предната година, има един такъв колега, който е играл близък, който е играл 5 олимпиади, беше поканен преди мен. Неговият отказ е на тая база. Неговият отказ е за да може да играе за България. Не, да играе за Бразилия. Оскар Шмидт. Ето. Ако е може да играе за България, ще да е. Да, залата на славата. Той е отказал по тая причина и оферта е била такава финансова, че не може да, да бъде сравнена с тая, която е имал в, в Италия. Италия. Така че неговият отказ е базиран на това, че той повече няма да може да играе за Бразилия. Те бяха някъде винаги в петицата или шестицата на, на, на световни и на олимпиади. И пристигате вие с Симеон Варчев в Съединените американски щати. Как летяхте? Франкфурт, Франкфурт, Лос-Анджелес, Лос-Анджелес. Аризона. Да. С нас беше и Стефан Станев, млад международен съдия, знаеш английски, трябва да кажа съвсем честно, че нито аз, нито Симеон Варчев знаехме английски, аз знаех 15 думи. Да ви питам нещо, някоя ченге нямаше ли с вас? Ченге. Аз предполагам, че те са знали, че аз съм сериозен човек. Mm. Изпитан. Аз имам друго предположение. Изпитан и не са, просто са ми се гласували доверие. След като съм ходил толкова пъти в Америка и не съм останал. Да. Сега за някаква покана такава. Нали, все пак. Да, да, питам ви, защото вие знаете, всички аз съм си говорил и с други спортисти от вашето поколение, където и да се е пътувал, винаги е имало по някой с отбор, да, нещо от този сорт, така такива са си били правилата на държавата. Ами не всеки път, да кажа честно, не всеки път. Като имало големи състезания, имало наблюдаващи. Имало е наблюдаващи, да. Предполагам. Да, да, да. Защото те, не са, те са извън контекста спортния. Така или иначе. Да. Се забелязваха, да. Но в този случай си бяхме спортни хора. И, и пристигайки в Феникс, какво и... направо? Договор ли ти предложиха или? Пристигайки в Феникс, почнах да се оглеждам, що има толкова камери, кой Вестър Сталон ли е, Шварценегер ли е, кой е там с нас пътували, къде е. И се оглеждам и доста... В един момент разбираме, че това е за нас импровизирана на пресконференция, където има въпроси някакви от рода. Ама вие защо не участвахте на Олимпиадата в Лос-Анджелес? От рода. Па те не знаят, че не сме школовани хора. Защото не се класира. Виж как бързо си сте намерили изход от неудобния въпрос. Това беше най-адекватният отговор, защото ние наистина не се класирахме. Ама нали
не бъркам, че на тези Олимпийски игри Ленин Бог не участва. За сметка на Москва 80-та година, когато лошите капиталисти не се състезават в Русия. Всички родени след 90 и някоя година могат да прочетат в Уикипедия малко история. Интересно е много. Да. И виждам хората по тяхен модел лимузина 10 метра дълга, просто навозят до хотела, казват програма и въобще шаш имаше доста, така, доста интерес. Добре, да, аз продължавам си мисля, че ни базиката нещо тук с Иван. Сега, малко по-сериозно, не може там на място при журналистите да знаеш, че подписвам договор и остаж в Феникс. А, не. Малко по-сериозно. Просто имаше покана и почнахме лагерля. В началото имаше момчета, които си мислех, че са чистачи в залата. Баскетболисти, аз им бях пообъркал малко. Защото, нали, като ги виждам как се разхождат и мислех, че там нещо в училище. От поддръжката, да. Да, мислех, че са от поддръжката. А но... то се оказват, примерно, кой? По-различно. Лари Нанс. Не. Лари Нанс се беше така, той се беше хубав вец фигура. Лари. Но почнахме някакъв такъв лагер по една тренировка на ден, така да се включим. Тежко ми беше, защото не знаех езика и треньора, и той беше малко в неведение. Без език, как? С езика на спорта ли беше само комуникацията от началото с всички хора? И сега 15 думи баскетбол ги знаеш, но ти не са свикнали да обясняват много треньорите в Америка, да знаеш. Ма никак не са свикнали да обясняват точно какво искат. Няма да мога простите, но няма. Не, само ти показва какво иска да види. Ти трябва после да го правиш. Твоя работа кога, колко? Уроци. Житейски уроци, колкото искаш. Какво друго ви питаха на летището, освен защо не играем на Олимпиадата в Лос-Анджелес? Еми, питаха ме, нали, какво очаквания. Ами аз как да обясня какво очаквания. На Стефан Станев се облегнах. Каквото преценил той да преведе от това. Защото те бяха въпроси, защото аз ако знаех, нали, знаехме, можехме да бъдем подготвени. Просто бяха неща изненада. Доста сериозна изненада. Няма значение. Това е... По-интересно беше после, по време на лагера, всички тези треньорска среща между моя треньор, те стояха непрекъснато така и се питаха един друг. Ма това как е, ма това как е, защото той вижда, ама как ги учите да стрелят. Защото... Колкото и странно да звучи, съм стрелял добре там. Не бяха впечатлени. И затова питаха треньора как си го научил. Той е много висок, пък стреля. И такива неща бяха. И ми казаха, бягай по-бързо. Тук бяхме свикнали в нашия ритъм 35 минути, европейския ритъм. Да. Сега като го погледна, мога да си представя как сме изглеждали в тяхните очи. Малко така. Малко по-тромавки. Малко по-забавничко. Еми не, чакте, договор. Имаше 10-дневен лагер, а не... Първо имаше тестове, медицински тестове, тестове за физическа сила. Естествено, че с нашата подготовка на Белмекани бяхме първенци. Те просто се изненадаха. Малко с бягането бяхме по-зле. Миля и половина. 2400 метра. Имаше ли време, за което трябва да минеш, или просто ги мерят? Казват, тук трябва да подобриш. И не... Трябва, ще се представиш добре. Мисля, че беше... Като се има предвид, че ветераните, тия, които бяха с 10 годишен стаж в NBA, те имаха извинения, че имаха някъде болешка и така нататък. Но всички млади бяха като стрели. Така че и там съм се представил добре. Имахме лагер 10 дена, 20 тренировки. Всяка следобедна тренировка, втория час се отваря и до странна игра с публика. След което вече вдъхновение на мене, на треньора, всичките сме така вдъхновени. Идвам деня на матча. Програмата я гледаме, имаме кола. Автобусът тръгва от Феникс за Тюсън в 3 часа. Матч с кой отбор? С Лос-Анджелес Лейкърс. Карим? Ние в колко часа отиваме? И по това време Карим. Голямата звезда. В колко часа отиваме ние? В колко? Точно в 3. Но беше автобуса, видяхме как излиза от паркинга. Закъснявате за автобуса? Не, за превач. По нашите разбрани сме закъснели.
По нашите разбиране сме се съвсем на време. Съвсем точно. Да. 3-3. Обаче те бяха тръгнали. Пътувахме след тях с колата. С нас беше Ричард Предкодане. Скалата, който изпуши две пъти такива големи, докато стигнем. В колата беше димна завеса. Да ти загрееха го дропчето. Адски притеснени. Аз лично бях притеснен ужасяващо. И нали влязох, може би, минута след всички в съблекалнята и треньора много усмихна, дигна. И каза, двойка. Две. $200. Глоба, $200 за къснене. Шигички, смях, радост. Няма хрясъци, няма викови, няма заплахи. А имаше ли $200 откъдето да се плътна тая глава? Е, на края на годината си ги видях. Видях си ги откъде са ги взели. Имаше ги, да. Имаше ги. И така, интересно беше. Това е първия матч. Това е първия матч, може би това ми е помогнало. А предсезонен матч ли беше това или беше? Предсезонен матч. Да. Предсезонен в Хюстън с Лейкърс. В Тюксън. Тюсън. А, Тюсън. Тускон. Да. Тюксън. Той е на 200 км по-нюг от Феникс. Как беше самия матч? Ами може би тая случка, той адреналин, може би са ми помогнали. Спокойствие някакво, да изпитам уникално. И то вече глубени и закъсняли за автобуса, какво да губиш повече. Силни първи матча там играем, нали? Играем в тази зала, тя е на 15 хиляди души, тя е пълна залата. Не бях виждал такава зала всъщност. По-добра и от Диана в Ямбо? Чакам. И сега започва да представят Лос Анджелес Лейкърс и един по един Меджик Джонсон, две минути стендинг овейшън. Хората ни спират. Те казват колко години играл и накрая казах 18 години играл в NBA и не знам колко точки и кръм от Джабар 5 минути. Всички на крака. 5 минути имаше. Не мога да се представя. Нашето представяне мина бързо. И треньора ме пусна. И аз какво си мислех? Стартираш ли те пусна? Не, пусна ма. Не бях стартираш, но ме пусна. Се познай, кога ми се въртял в главата точно тогава. Не мога да си го представя. Моля ги докосна тези. О, не. Виж какво нещо е с човешката психика. Винаги съм си мислил, нали, някой да се притесни. Никакво притеснение. Аз съм на върха. И по-голям върх има ли от той? Няма. Едно такова вътрешно щастие, разбираш, да обладай и да не се притесняваш от никой. Дали случайно, как съм им карал 18 точки, те бяха прещени. 18 точки на Лейкърс. Да бият ни. Не е лош. Not too bad. Предполагам, че са били втрещени от това. Някой си там от България. Не знам дали са знаели. Предполагам, че не са. Е, не са имали скаутинг репорт конкретно за вас? За предсезонния матч? Не. Въобще, какво е България? Като представя, нали? Бяха втрещени. Втория матч вече знаеха и идваха да така по-сериозно опазиха, след което дойде предложение и още по-втрещени, какво ще правим сега? Идва с предложение хората и под ли от всякъде. Ами сега? Стефан превежда и вие... Не, ето Стефан. Ами сега? И ти се чудиш какво да правиш? Не, ами сега. Какво правим? Нали вече сте стигнал, усетил си нещо, което даже не си сънувал, те ти го предлагат и ти не знаеш... Дали можеш да кажеш да? Ти не можеш да кажеш да. Някой друг дали ще кажеш да. Дали е възможно? Това е тук момента, тия 15-20 дена, в които се чакаше, са доста неприятни. Ти си усетил, видял си. Ей, да те върнат в първи клас. Защото не зависи от теб. Не зависи от теб. Е много неприятен период. Тие 15-20 дена, знаехте ли точно кои са хората, които взимат решения и някакви такива новинки и слухове, кой какво казал, някакви да изискват нещо от вас? Или вие знаете рамките само на предложението и чакате от България някой да се обади да каже може или не? Предложението беше сериозно. Дайте по-конкретно от сериозно. Предложението беше сериозно. Нямам доказателства на хартия. Имате ги тук. Имате ги пред очите си. Договорът го пазя някъде още. А значи има и на хартия доказателство. С българските корекции го пазвам. Да, айде да направим леко такова сравнение между това, което видяхте пред вас и после и за българските корекции ще поговорим.
Еми да, неприятен период е, защото виждаш, че можеш, бе, ти можеш там. Нещо се е случило, дали случайно, дали Господ в този момент не е натиснал някакво бутонче, но ти видя, че можеш. И от тук нататък вече ти очакваш и чакаш и знаеш, че възможността е много малка. Това да се случи е неприятен период. Какво? Но очакване. Какво пишеш в този договор? Ами те дойдоха с предложение. Генералният менеджер дойде вдъхновен с предложение за, не знам, 400 000 долара. Такива цифри се говорих. Искаха 4 годишен договор. Тук имаше в третия етаж на нашата сграда на Министерството на спорта имаше една голяма зала, в която по време на преговорите аз стоях отвънка на един стол. А те преговаряха. И през на време носиха кока-кола от машина, сложена в бутилка. За нашите гости. За преговарящи. Той беше един. И ми сте разбрали, вместо 4 години, 2 години, защото идеята е била, ако стане много добър състезател, тия пари ще бъдат малко. И той човек е казал честно, да. Значи 2 години, като стане по-добър, пак ще правим договор и пак ще... Се събираме. Пак ще участваме. На Васил Левски. Кой ви съобщи, че решението е да разбрахме се? Ами поканихме вътре да се сложи подпис. И тогава сърцето щастливо? Ами не. Не. Аз бях военизиран, да го кажем по този начин. Във Варна. Така че чаках едно разрешение, което да ми разреши аз да отпътувам. Имаше още едно разрешение. Имаше валидност на договора. Ако до края на месец ноември аз не пристигна там, договора се анулира. Престава да съществува. Така че той... Тоест, без ФСЕ-то ви пуска, ама първо, после трябва и военните да ви пуснат. Така е било. Но и тя ме пуснах. В крайна сметка. Но и тя ме пуснаха в крайна сметка. Така че се чувствам... А при всички тия моменти на разрешение, Ванка, ние ли сме мнителни, защото не сме живяли в това, по това време и не си представяме точно? Имаше ли намеци, желания за някакви услуги, условности, преди които да ви пуснат, да стигат до вас? Дали от военните, дали от в спорта, в федерацията? Не. А по ваша сметка влизаше ли нещо от този договор, който беше подписан? Каква сметка? Не знам. Договорът беше с Интерспорт, имаше така спомагателна държавна организация, която подписваше договорите на футболисти, на спортисти и ги представляваше пред света. Така че договорът между американците и мене, то е истински договор. Така че договорът беше, че парите пристигат в България и България ми плаща като на държавен служител. А ние сега все пак вие сте по-млади и не знаете, че в този период всички бяхме държавни служители. Да, в общи линии. Всички бяхме държавни служители. Да. И какво, примерно, някакъв договор за 4 години, ако е бил 200 хиляди долара, да, 100 хиляди долара на година и вие, примерно, получавате 130 лева на месец от българската държава за това, че играе. Да, имаше такива. Но, да, това е между другото казано. Знам, че имало, не е най-важно. Имало е наредба някаква, че хората, които работят чужбина и са представлени от нашата организация, не могат да получават заплата по-голяма от на посланника, който ни представлява съответната държава. Така че имало е законово право това да се случи. Естествено. Така че нищо... Да, да, аз почвам да си мисля как живееш в Америка без пари. Точно така, в една България, където, нали, да ведомствените цени, всичко, каквото и да е било, е било ефтино. Нали? Хората горе-долу са се оправили. Изведнъж отиваш в най-капиталистическата страна на света, където вече имат тия звезди, да, такова предлагане. 80-те. Ти си в един кръг от хора, които са тежки милионери и трябва да се впишеш и като част от отбора. Всеки в един социум има нужда да се чувства наравно. Младите как разсъждават. Само, че ни тогава не сме имали. Карах, казах, Fiat 124 комби, т.е. Жигула. Fiat 126P, полско фиатче. Това са ни луксовите в България. Не сме живели, не сме ходили на унгарски ресторант и такива неща. Имали сме си стадион,
и с купони и така нататък. За това да го забравим. И това не е било страданието. Да, но в Феникс, Аризона, друга ситуация. Ситуацията е друга и в общи линии трябва да се като тях. Трябва да се като тях. Е, бяха позабрали да връщат пари. Така че американците в един момент започнаха да ми плащат там, да мога да си покривам разходите. Но станаха. Не в същите размери, най-вероятно. А не, не, те бяха първо. Аз всеки си плаща апартамента, не замисля какъв е. Не е от клуба, както е днешно време. Автомобила също. Така че имаше разходи, които са присъщи на състезателите, които участват. То най-малкото, което аз си мисля, да потидеш да изпиеш една кола с отборниците си, пак ти трябват пари и да хапнеш нещо. Естествено. За което ни даваха пари. Даваха? Ако пътуване имаше да около $40. Дневни? Дневни. Точно така. И нямаше подстрой. Вечера, закуска, обяд. Нали, нямаше такива неща. Просто, нали си, отиваш с собствената си кола да летиш, то паркира се в паркинга чинно. Вземаш и билечето, та чака на гейта ти, си вземаш билечето, ако закъснееш, то е работа, как ще стигнеш там, вадиш твои пари, стигаш, плаща си глоба и няма скандали. Професионална основа. Какъв автомобил карахте в Съединените щати? Помните? Помня, как да не помня. Линкъл Континентал Марк 7, две врати. Нищо не говори, че. Аз като фен автомобилите, това е един много красив брат. Автомобил. Самата марка Линкъл, знаеш, и на лимузините. Помня го. Добре го помня. И от Фиата в Линкълна? По-добре, май. На петия ден ме спре полицая. Уиу! Що ме спре? Никой не знае. Може да сме бързали малко за някъде, да не сме изтървали някой самолет за някое гостуване. Тя такава плаче. Тя сама си върви. Не, да. Не, че съм минал на червено, просто на стофара, след като светна зелено, аз натисна гъста, тя завъртя гуми, свириха гуми. Това тя се набра до следващия стофар и той си ма стигна. Той и каза спри. Аз му извадих българската международна книжка и той, човека, вече беше туш. На кирилица? Не, не беше. А, международно, значи имало. Да. Имаше една сива такава книжка, която всеки можеше да се напечата, да кажем. Той, човека, прояви разбиране. Каза, да, о, добре. Не си знал, че не трябва да се въртят гуми. Да, добре. Не си знал, че за 15 дена трябва да се смениш книжката, трябва да се явиш за книжка американска. И това. Но вика, в Европа има ограничение на скоростта. И там вече няма мърда. Така че получих глоба, простиха ми за двете прегрешения, ходих на шофьорски изпит с листовка и така нататък с кормуване. И ми дадоха книжка. Но го помня, той е линкал хубаво. Много добре. Бързо ли се адаптирахте към американския начин на живот, който е диаметрално противоположен тогава на всичко, което се случва в соцблок? И което е познато, да? За спортиста не чак толкова. Да, ти нямаш толкова време да... Тренираш, играеш. Ако искаш да отидеш на дискотека, ходиш с колеги. Трябва да спазваш дрес-код и поведение, тищо поведение. Не можеш да смъркаш кокаин, нито да пиеш като луд. Просто се държиш като човек, който е познат. Вие може би малко по-късно сте отишъл, но знам, че имало едни диви години на баскетболистите в NBA, края на 70-те, началото на 80-те, когато дори и такива неща са се случвали, които ви започнали. Да, цялата лига е била в много ниско положение. 80-те, точно това е периода, в който Бърт и Меджик, да кажем, тия два символични образа на играта, вдигат вече и комерциализират играта. Те през 70-те са давали финални мачове на запис, а не на живо даже. Така даваха. А, имаше си дрес-код. Трябваше да ходим с кой се срезе с панталон, например, на мачове. Абсолютно. Не всички отбори, но в нашия отбор имаше си дрес-код, който трябваше да бъдем. В заведение имаше си дрес-код. Нямахме право. Не беше препоръчително да ходим в заведение, където има
например, голи жени и така натък. Стриптиз клубове, да го наречем така. Ами даже не бих казал, че те бяха и стриптиз клубове такива, но сервиторките бяха... Като Хутърс. Бяха по... Фриволно облечени. По-разголени, да. Малко, малко баскетбол в този разговор, освен през личното, чисто баскетболно. Играчите, както са отборниците, колегите в Феникс, така и съперниците за тази година в, в лигата, които най-много ви впечатлиха от позиция на времето още тогава. Хората, с които се срещнахте, защото самия факт, първата ти предсезонна контрола да е с LA Lakers, да стартираш с Magic, Карим и компания, представям си какво е било като цяло нивото на лигата. Хората, с които никога не аз забравяйте, чисто на паркета, срещи си, дуелите си, хората, които най-много са ви впечатлили. Ами мога да кажа, че на тях им беше интересно да видите елемент от другия свят. Явно съм бил първия, който... Нали, от, особено от източния блок. Те за други са имало, имаше и други, които са играли в тяхния бекграунд, е бил американски колеж и след това професионален отбор. Първият елемент, който се появява от звуд желязната завеса съм аз. И на тях им беше интересно дали. Някои идваха, поздравявахме се, други не. Интересно беше. За Джабар. Мога да разказвам неща, някой ще ги спестя за друг път да има за какво да се говорим. В общи линии, но Меджик си беше Меджик, Лари Бърд си беше Лари Бърд. Просто си бяха хора, които пък и другите играчи. Как се пази скайхука на Карим Абдул-Джабар? Защото до ден днешен всички твърдят, че е невъзможно да се опази тази стрелба, а никой не практикува. Аз съм я виждал във ваше изпълнение. Преди години играем на един такъв благотворителен матч преди една купа. Журналисти и медии, също легенди на баскетбола. Господин Гушков завъртя същата кука от фаул линията, даже между фаула и тройката. Тип скайхук, десен, ляв. Перфектна постановка. Неопазима стрелба. Някакси останала като трейдмарк само на Карим, но не, тя естествено е ползвана по това време от доста играч. Имам един матч, който има много интересни 10 минути между мен и между него. Съжалявам, че не мога да го намеря. Нямаш запис? Не. Но е много интересен. Много интересен. Играхме по-български всъщност, както играеха отбора на Плевен срещу мене, нали? Като вземиш топката и се обърни със силно движение, половината отбор пада за фал нападение и пейката и тя. Нали? Малко така... Също много нисък, също много висок. Да. С малко подли действия, естествено. И той никак не беше доволен. То накрая съдиите доста са. Ими нищо. Просто го пазих отпред. Не му дах да получи топката. Той се засилваше, аз падах. Те му свалиха в напа на време. Той се ядосваше, после се засили. Прати ме на 9 метра. Съдиите умираха. Фал на падение. Фал на мене. Втория път. Така че имаше от този род закачка. Интересно беше. Доста интересно. В лично качество на спортист, който играе на най-високото ниво, да се изправиш срещу един от най-добрите ever. Това чувство какво е? Това предизвикателство? Там ли дойде тази мотивация за да го опазите както трябва? Дори с леко непозволени действия, така да се каже. Да. Да. Имаше. Закачка колкото искаш. А 85-86 си мисля обаче, че май всъщност на паркета не сте се видял с това отзад. Той беше контузен. Номер едно. Тогава е след фрактурата. За плевните мачове влезе на игра. През цялото време беше контузен. Но в плейофите с 66 точки май в първия мач. Започна с толкова. 62. Срещу Бостън, да. 62. В Бостън Гарден, между другото, срещу Лари Бърд. 62 точки ще започна. Добро, добро. Но за Феникс нямаше плейофи тази година, така ли? На другата конференция, или? Филипс. Феникс искаха да вземат първия в драфта. Бяха си го заплюли. И така останахме извън плейоф. Защото трябва да се губи, за да вземеш първия. И може би затова съм опускали последните матчи да играя в основен състав. Вече започвам да се съмнявам. Дока всичко. Или пък затова не са ви пускали достатъчно минути, за да не вземе да почне да бияте и да имате нисък драфт избор. Така че...
А в баскетболно отношение на какво ви научи NBA за оставащата част на кариерата, през която искам да минем, защото може би най-силните периоди, всички ще съгласим, във вашата кариера са в Италия в последствие след напускането на Съединените щати. Какво взехте от? И там видях, че има конкуренция, трябва всеки ден. Тренировката беше като война. Ако отидеш на тренировка и си мислиш за нещо друго и си отпуснат, могат да ти чупят врата. Може да се случи. Съвсем спокойно. Защото на тренировка той, който чака да играе повече от мене, никога няма да му остави нито да стрелям, нито съвсем леко да му докосне. Просто ще ми откъсне врата, ако може. Така че възда си бяха от този род. Това, което научих всеки ден, е война. В игрището. Играете ли с някого, трябва да си 100%. А и повече. А и повече. Това, което го научи, после ми помогна в Италия, естествено. Той е начин. И по време на тренировка. Защото нещата стават автоматични, които ти изглеждат много трудни. Е нужна концентрация и ментална енергия. Те ти стават автоматични и после по време на матч ти не изпитваш т.е. не хабиш енергия, да го мислиш и да се концентрираш и да се напъваш, ти става автоматично. В общи линии защита, която виждаме в Евролигата в последните години, до такава степен изпълнена, че на тях не има мъка това да го прави. Той ми е станало автоматично. И само случайна грешка може да стане така, че лесен кош. Това е. Аз само приложиме към Италия, се сетих нещо, което ми е много интересно, свързано с един 25 годишен човек, който отива в Съединените щати и открива всичките тези бургери, веригите за бързо хранене, невероятно различната храна като вкус с добавки. Това какво беше за вас? Цялото това огромно разнообразие от храна, която може да се приема. Малко дете е в сладкарски магазин. Как? Точно. Точно така. За съжаление. Точно така е било. То това сигурно се и отразило. Чел ли сте си какво пише за Георги Гушков в Уикипедия на английския вариант? Чел съм, да. Не съм чел. Точно за това. Закачване на килограми, сваляне на килограми. Дъщеря ми беше много възмутена. За кое? Това, което пише в Уикипедия? Да, голямата ми дъщеря. Но истината е тая, че след матч някъде около 11 часа имаш шанс да се прибереш и твоя избор е да отидеш на ресторант час и половина или да минеш през фастфуд, не. Мак Драйва да се вземеш или в хотел да си поръчаш рум сервис. Шелтон. Но в общи линии се въртяха около пръстата храна, за да може да се лениш, защото на следващия ден ставането беше в 5 часа. Затръгване на следващия град. След което пристигане, тренировка с развързани кецо или както и да е, след което ти трябва да починиш за ресторант и така с тежко сядане не е имало такава възможност, така че всеки си е правил. Но на тях ми беше интересно, че аз обичам двоен мак. Ми харесваше ми. И не съм скрил. Така че на тях всяко нещо, което правях, им беше интересно, защото ме гледаха като елемент, току-що пристигнал от другия свят. И сега, например, сладки алманд също ми харесваха, кокосовия. Харесваха ми треньора, третия треньор. Няма да ядеш джънк фуд. Няма да ядеш. Ама викам, сега съм започнал. Няма. Аз сега те първа почвам. Току що съм започнал, дай да опитам. А вярване, че след края на първия сезон за летния камп, след първия сезон в Феникс, се явявате много по-слаб, много по-фит на лагер или това са такива градски легенди? Не, не. Истината е съвсем различна. Тоест, това, което казвате, е вярно. Но причината ще ви я кажа. След първия период, който играх някъде към декември, почва периода, в който аз съм, може би, пети в ротацията, като здраво крило. И почвам да стоя на пейката. И не влиза минута. Или ако влеза, ме пускат за 30 секунди. И тук сещам за тия млади момчета, които нали, с повече 11 минути бяха или 20 са недоволни, но аз бях адски нещастен.
защото през това време, преди матч, трябва да отидеш 2 часа с такси, естествено. С няколко съотборници, да потрираш малко стрелба, да поиграем заедно, се изплатим. След което се купим, слагаме си официалния екип, 5 минути загравка и сядаме на пейката и чакаме тренера да ти каже, да може за 2 секунди да се седнал на столчето там. И така мина доста време. И аз се усмих да кажа, да попитам треньора след около един месец. Тренираме. Искаме се да играем повече. Явно е в ротацията, съм 5 човек в момента, ти имаш още няколко човека да поизиграят, да поиграят малко. А пък тия крилата, леките крила са само 2. Ларинен си още едно момче. Би ли ме включил там в тази ротация? И той каза, да. Да. На тройката да играеш малко. Да. И аз го помолиха ми, ще може ли да се подготвя един месец да бъда на листа на контузените? И когато решите, съм готов. Един месец стоях. Ядох, какво съм ял. Диетична храна. Имаше фитнес 24 часа с лекар вътре. 24 часа работеше фитнеса. И почти по цял ден ходих прави кросови, за да мога да сваля малко килограми. Един ден ме поканих на матч и ме видяха такъв какъвто съм. Какво се случи? На следващия ден бях поканен в медицинския си център да ме изследват за всичко. Да, за забранени субстанции. Най-вероятно. Как си го постигнал? Много мнителни. Много мнителни. Значи, исках да играя. И бях сигурен, че мога да играя тройка, защото тренировки ги пердашех от тройката. Всичко. Има ръка. Само един не можех да бия Волтер Дейвис, който биеше редовно. Той си е шутър. Така че тия мачове, за които говоря последните, съм играл като трък. А с тия с Уолтър Дей, с Ларина, с тия хора, имаш ли едно усещане в съблекаването, в NBA съблекаването беше ли по-различно от европейските съблекаване? Като динамика, като майтапи, шеги, ти казваш, казвате, че цял записи говориме на вие, да продължим. Разказвате за това, че сте били интересен като цяло на хората в лигата, първи отвъд завеста, но вътре имаш ли, успяхте ли за една година да изградите някакви приятелства, така майтап и шега? Нещо от кухнята винаги, да ми разкажеш. Винаги имало шегички, всяка вид шегички. Любими и запомнени? Винаги имаше шегички, да. Сега аз им обяснях, че в България няма тъмнокожи. Имам и само един. Те си мислят, че аз се шегувам. А то наистина и той е баскетболист, дали от центъра на София. Имам само един. И в общи линии така, не дърпах косъмчето и то става, нали, както е малко, става голямо и аз викам, леле, магия. Но това е род неща. Ама аз съм сигурен, че те не са знаели за България, че нали, в България. Да. И като им обяснявах, те мислиха, че наистина се шегуваме. Имаше доста от този род. Решавате, за което според мен и днес, по-рано, като си говорихме, казахте, че може би съм сгрешил, че не съм останал още малко да се преборя, но идва лятото, това е лятото вече на следващата, след първия сезон. Как стана, че пътя продължи към Италия? Италия и до ден днешен не е за да правим излишни четки. Аз имам така лошото усещане, че в Италия продължава името на Георги Гушков да е с много по-голяма тежест, отколкото дори в България. В Италия се пише биографична книга за вас в момента. В Италия има, предстои да гледаме, чакам с интерес, един документален сериал на Rai Sport за големия отбор на Казерта, и за него ще стане дума. Но за всичко това си има начало. Как се насочихте конкретно към Италия? Връщам се само за малко, за да кажа, че аз до края на моята кариера не можах да се нагодя. Или да свикна с идеята, че мога да играя 10 минути или 12. Трябва да се откажа. До края на кариерата си просто последната ми година в първа дивизия в Италия играх много малко и можех да остана още в първа дивизия. С друга роля, да? Да. Но аз предстоим да слеза в долна категория, защото играта е забавление. Също състезание, което е сериозно между хора, но е забавление. От пейката аз не се забавлявам. Това е една от истините и мога да го кажа спокойно.
Докато сега младите трябва да знаят, че няма такива 30 минути, никой не може да дава. Ма почти никой не може да даде 30 минути. Има, това е малко. Само не знаете, че ако някой ви слуша, примерно, ако ви слуша Боби Младенов сега, да, конкретно Боби Младенов, ще каже, е, това е двоен стандарт. Той си тръгва на него, и на него много му се е играло, а сега да знаем, че не може да играме толкова. Ами не, ама казвам ви, че не е практика. Трябва да могат, за да може треньора във всеки момент да разчита на този състезател, той трябва да знае, че в рамките на около 20 минути може да покаже най-доброто от себе си. И тук го казвам съвсем конкретно, че в България още имаме неща, които един състезател, ако не играе 30 минути, не може да покаже 100% от себе си, и това ни пречи да ходим в по-горните лиги и да показваме най-доброто от себе си, защото там това го няма. Пак казвам пример е Везенков, с колко е играл, с колко е показвал всеки път, докато докаже на треньора, че той е човек. Той му е. Така че трябва да се изврави този път, трябва да покажеш на треньора, за да даде толкова време, колкото на теб ти се иска, ама трябва да му покажеш. Отклонихме се. И за Везенков не съм чувал да каже една дума, заради това, че седи на пейката, независимо с какъв статут е взиман, какво се е случило. Отклонихме се. Да. Италия. Италия, италиано. Как се стигна? Преминавате от NBA в Италия. Италия, там където е вашата втора родина. Италия имаше лятна лига и аз срещам Богдан Таневич. Те идват на лятна лига, заедно с треньора на Казерта. Той е бил треньор на Казерта до този момент. Играли са финал. И той избира друг път. Неговия помощник става треньор. Те са двамата. Започваме да си говорим. Аз го познавам отпреди. Той ме познава също отпреди. Интересен разговор. И получавам предложение. Треньора се връща, казва на неговия генерален менеджер. Генералният менеджер взема самолета, идва в София и почваме да говорим. Имаше и други предложения. Така че интересно беше. Що, отидох там ли? Ковти. Бях ходил в Италия, в Торино, в Рим. Адриатическо море имаше там разни европейски, в Сиена, все градове, които историческа и културна гледна точка са други. Съвсем друго измерение. Казерта е град... Той е, нали, на юг? Да, Неапол. Да. Той си град, който... Да, има. То Неапол е... Ще ме прощават феновете на Неапол, но си е цигани от всякъде. В момента поне. Като изключим историческото наследство на този хора, невероятен град. Сърцати хора. Обичам се сърце. Едното няма общо с другото. Сърцати хора. Да. Сърцати хора са. И Казерта е град. 40 хиляди души. 40 хиляди души. Имат зала. 6 хиляди души. Малка зала към нея. Отбор, който е играл финал. Амбиции. Нещо като Боди, брат. Малко по-голям. Президент, който му обещават няколко години да му направят зала и той накрая за 103 дена прави зала. Сам си я прави. Да. Да. Какво представляваше отбора на Казерта, като има НАП в момент, в който отидохте там? За едно име вече стана дума, с което сте близък и през годините, но... Оскар Шмидт. Фердинандо Джентиле. Еспозито. Първи италянец в NBA. Сандро Ди Ланело. Имаше и други. Серджо Донадони. Всичките си имена, които имат... Символични за европейския баскетбол. Всяко едно. Звездна селекция. Всяко едно. Всяко едно име има своята тежест. Като ние, сега като европейци за Оскар, нали, трябва да прочетем на колко олимпиади съм участвал и нали, как се е представил. И... Целият баскетболен свят говори за него като за най-великия баскетболист, който никога не е играл в NBA. Мисля, че това горе-долу достатъчно говори за тия по-младите хора, дето въобще не свързват с големите имена само с NBA и отвъд океана. Но като човек какъв е Оскар Шмидт, защото вие имате дългогодишно приятелство с него и съм сигурен, че ще бъде любопитно за тия от нас, които знаеме кой е Оскар Шмидт, за малко да вдигнем завесата за човешките му качества. И на паркета извън него, страхотната ден сте бил. Чувам се. Видяхме се миналата година. На всеки 4 години се виждахме, като ходим на конгреси, на
Световната федерация. Той беше прият в залата на славата на ФИБА, после в Америка. Остана се земно момчето. Земене. Земене. Обича и той хамбургери. Сега да ви кажа нещо, което... Това, което постигаше той като резултати с 22 стрелби. Вкарваше и 30, 40 и не знам си колко точки. В общи линии... Като вземеш 22 шута, е нормално да вкараш 30+. Да вкараш и 50, имаше и 60. Така че в общи линии... Защото пък има и такива, които стрелят по 36 и вкарват 28. Това беше, нали? Не е той примера. Беше си резултатен, беше си приятел. Всъщност той е още. И ако му подадеш топката точно, когато трябва да му я подадеш, шанса той да сгреши беше нула. Дори също защитници. Това мога да ви го кажа вече с абсолютна точност. Така че си имаме такава история с него. Още повече, че Казерца се раздели с нас заедно, след което те станаха шампиони. Аз и той се тръгнахме от Казерца и те станаха шампиони. Така че има още нещо, което нас свързва. Даже леко с негативна шега има там. Ами не, аз го приемам. Всеки спортен живот има определени цикли за отбор и за възраст. Той от неговата си гледна точка му е станало доста неприятно, че след 8 години се разделят. Може би е мислил, че остане по-дълго. Те са мислили по друг начин. Но спорта е приятелство, но и бизнес. Най-щастливия момент, най-големият успех за вас в периода ви в Италия? Кънъка? Реал Мадрид? Ами, сега, те мои съотборници и тия, които обичат баскетбола там, бяха много впечатлени, че съм играл добре срещу Сабонис. Защото той, нали, висок, уникален и така нататък. Аз не го смятам това нещо като постижение, въпреки че играхме този финал и го загубихме след те бяха драми. Този финал е интересен за гледане и от вас. Аз го гледах след мача, гледах го 10 години след мача, гледах го и 20 години. Всички трите гледания бяха под различен ъгъл и забелязах много различни неща. Кое е това, което остана обаче? Като последното гледане беше заедно с един треньор, който, нали, е по-млад и не беше участвал в тия събития, но му беше интересно. На пътуване седнахме и го гледахме целия матч. Той след края на матча ми каза: абе, ти видя ли, че той е вкара 62 точки, пък нито един заслон не му направих. Той беше впечатлен, защото бяхме вече в новата ера на баскетбола, където играем и пик енд рол, всякакви от всякъде. Нали? И той беше много впечатлен. Към такива времена. Други времена, друга игра. Такива бяха едно време с шампионите, които вкараха много. Италия за вас е и в личен план ключов момент. Италия среща вашата съпруга. Да. Имате и гражданство там, сигурен съм, така че Италия не случайно два пъти, я казвам, втората ви родина. Така е. В личен план Италия остава на сърце за вас до ден днешен. Имам много приятели, съм връзка. Имаме връзка, която преживя всички тия години. Аз съм от, може би, 12 години в България. Но се чувам и връзката не е такава да се виждам всеки ден, за да се пием кафето, за да кажем, че сме близки. Просто когато се сетим, когато някой има нужда, се обажда и се чувстваме. Сякаш не сте го били да, много близки. Така че и шегичките са ни останали такива. От време на време се обажда един приятел и го каня в нашия бар. И му казва: айде, идва, че имам само един час преди ми тръгне самолета. Аз се обаждам от София, то отива и ме търси. Пращаш го за зелен хайбер. Такива шегички, да. Имаме ги. Как срещнахте любовта, господин Гушков? Ами... Сега, ако не влизаме в някаква много лична тема, но със сигурност. Сега. Съпругата баскетболна фенка ли беше? Тя продължава да бъде баскетболна фенка. И има ли избор?
Има, да. Него. Има, сега в момента аз не играя, но... А покрай вашия живот няма право да баскетбол. Не, не, тя няма право да изказва мнение, баскетболно мнение в момента. Защото тя си има много мнение, тя си е фенка. Тя си, тя... Да ви кажа честно, гледа повече баскетбол от мене, заедно с Формула 1 и още не знам. Сега гледа състезанията в Италия и си е фенка и, и ако дойде на матч, ако я оставим, ще свири с, така... с пръстите. Естествено. Има емоционална италянка. Специални поздрави. Има си ги всички тия и даже почне да разбира малко от баскетбол, съвременен баскетбол, толкова години гледа. Така че има. Понякога ми казва някой нещо. Нещо, което аз не съм забелязал. Понякога ми го казва така чисто сърдечно. Та чак ме дразни. А покрай спорта ли я срещнахте? Да не би тя да беше фенка в някоя зала? Не, тя е била, аз не мога да ги помня. Фенките? Не, не, да. Срещнахме с приятели, такава група имахме. Да ви кажа, в Италия нашата култура дискотечна, уния години труда не беше, не казвам непосилен, но беше доста усилен. Много лагери, много пара, която се събира по време на тренировки, треньора са отборници, няколко дена да пускат емоцията. Бяхме да съберем заедно, да отидем да си... Позабавлявате по заведение? Да изпуснем парата беше. Това беше забавление. Там нещата бяха малко по-различни. Сега съм, ако трябва да съм искрен, за 5-6 или 7 години в Казерца съм, в Италия съм ходил един път дискотека и то цели отбор. Нали, няма тая... Да, имахме други, друг вид... Друг вид... Разпускане на пара. Да, да. Така е. И какви бяха тия други видове в Италия, които научихте? Вечери, дълги разговори, разходки, риболова, там ли ви го захванахте? Не. Не, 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 не. Не. Имахме, разхождахме се, имахме много. Имахме много занимания, играхме си карти. Играхме карти. Коя игра? Ами доста игри. И тая с петте карти също играехме. Покерче. Оскар беше много голям късметлия на покер. Обираше пота на всички. Имаше, да. Един ден го обрахме, бяхме го наговорили всички и отидохме в най-хубавия ресторант и джентели пред всички се развика. Оскар черпи. Интересен е този живот на спортиста, когато има един отбор, където не казвам, че се обича, че сме се обичали, обаче беше и отбора, живееха заедно съпруги, приятелки, вечеря. Загубиш мача след час и половина. След час и половина нещата са по първия час и половина беше най-трагичен. След загуба в Италия, така. Не ти се говори с никой? Тъгуваш, съжаляваш, прест е върху тебе. Като победиш, съвсем нормално. Хубав период. Засилен отбор, който побеждава. Сега не да кажем, че процента на победите е бил винаги такъв, че да, да бъдем в тонус и щастливи. Е, естествено. Вие затова си спомняте Италия с добро. През цялото време, това време и през всички тези периоди. Е, след това, след като се връща в България, отново в края на кариерата си се връща в Италия. Така че тя си ви дърпа. И, дали. Имам приятели. Имам връзка с приятели, която е и професионална, и всякаква. Обичам да ходя в Италия. Не когато е 45 градуса, например. Както в момента. Както е в момента, така по... по-умереното време, ще бъде добре. Важното е, че така няколко дена винаги са добре дошли. Не мога да сте повече, защото имам, тук имам задачи и не се чувствам комфортно в общи линии. Още една връзка между американската и италианската история, защото в този пиков период от кариерата си играете в силен отбор, който мачка наред и играе силно в италианската серия А.
вече е приключил американското приключение на този етап, обаче в някакви периоди пред мама се прибирате и до България. Няма как да седите постоянно в щатите, в Италия. Имаше ли тук интерес към вас за това какво се е случило, докато сте били в Америка? Това лято, като се прибрахте, преди да станат всичките неща с казерта, в някакви неформални разговори съм чул интересни истории, че са ви следяли с интерес тук, какво се случва? Да, такива бяха времената. Сега няма... Какво се случи? Нямаше как. Имаше хора, имаше кола, която стеше под блока, проверяваха кога се проверям с кого и така нататък. Тоест... Нормални неща просто са били. Нормално е било за вашето поколение и за вас е било нормално, за нас е странно. Еми съвсем нормално е. Партията в какво проверява, има кола да види с кой се срещате, да не видите... Ами когато се прибирах, винаги имаше полицейска кола, па точно пред нас да наспре и да провери документи и тия, които са с мене, нали... Да не сте похварен от мръсния капиталистически свят. Сега имало интерес. Бил съм интересен. Какво се е случвало. Но в същото време пък аз се запазих връзка с моите съотборници. С всичките тия, които аз в България, с България постигнах някакви успехи. До ден днешен имам и отлична връзка. Приятелска и духовно бих казал с повечето от тях. И ни е приятно да се срещаме заедно. Приятно не е. Това е нещо, което остава за цял живот. Сигурен съм, защото поколенията преди мене и те бяха такива. И нали имаха... Виждал съм го. Знаете, ще си позволя обаче да направя една странен преход, може би, във вашето очи. Обаче, казвате за тази силна връзка, за това поколение... Няма да казвам кое име, защото вие изредихте доста имена за това златно хубаво поколение, което за българския баскетбол значи много за хора като мен и за всички след нас. Ще ви кажа нещо, което ме шокира и ме разтърси, ми се случи преди половин година. Едно от тия имена, които изредихте, няма да го казвам, защото не искам да влизаме в личното му пространство на въпроси на човек. Само ще кажа, че не от високите позиции, които изберихте. Се случи така, че преди няколко месеца, няма и половин година, с моите съпруга седим вкъщи, късно свършили работа и си поръчвам храна. Една друга популярна марка, не е тая, която ви е била любимата в щатите, подобна. Слизам долу, бързам нещо по потник, слизам такъв да се пъта да взема поръчката с храната и един от тези славни хора, един от най-добрите гардове в българския баскетбол, беше отсреща с униформата и ми даде храната. Беше ми неудобно да си говорим, беше ми неудобно да му платя. И разказвайки тази история, се чудя каква беше мотивацията години по-късно вие да се приберете от Италия, където имате всичките други приятелства, с другата ви родина, и да се приберете в България. И удобства. България, която може на един от подобните си баскетболни герои някакси да докара до там, че да разнася фастфуд по домовете. С цялото ми уважение и почитание, ако ме гледа. И какво ви накара да се приберете от Италия тук? Малко да се взема, не го очаквах. Не го очаквах. Не може само хубави неща да си говорим, има и... Не го очаквах, да. Докосна ме силно това нещо. Вы знаете ли за кой говоря? Няма нужда да му камерата. Да. Не знам, но ще го разбера. Така ли иначе? Ще го разбера. Какво му накара? В чужбина, българин си е българин. В един момент има нужда. Аз защо се върнах? Баща ми остаря, майка ми остаряха бързо. Аз бях там. Бях половин година или 6 месеца. Баща ми беше, не беше добре, имаше, майка ми имаше проблеми. Аз стоях тук. После се върнах. После баща ми имаше проблеми. Пак стоях, пак се върнах. Но той почина. И майка ми остана сама и аз реших, че бъде хубаво да се върна за малко. През това време и покана от Михаил Михов. И нещата се вързаха по този начин. Жена ми видя, че все пак е един син, без братя, без сестри, без други роднини близки. И това беше първо идеята.
така или иначе пътувах непрекъснато, трябваше да бъда. Трябваше да бъда. И понеже изпуснах баща ми в обща линия, трябваше да бъда с майка. Да бъда около нея. Не заедно, не непрекъснато, но бъда тя да знае, че аз съм тук. Така че това за период от 3 години, баща ми, майка ми и леля ми просто се отидоха за тия 3 години, в които, нали, първата година баща ми, после аз се върнах и за 2 години останах така без роднини в България. Сега съм без роднини. Но сте тук. Да. Така че... Плюс това... За себе си, може би, щях да бъда по-полезен, ако остана. Там. Италия. Но понеже сега пък виждам, че моята дъщеря, която дойде... Малката ви дъщеря следва медицина, нали? Греша тук. Биология следва. Биология. Завършва, да. Но тя пък много щастлива в България. Но като голямата медицина е италианска. И тя е италианка и България не може да се адаптира. Но малката е много щастлива в София. Много и харесва. Да са ви живи и здрави. Не знам, сега е трудно човек, нали, да прави паралели. Така съм решил, така сме решили. Прели сме го като нещо и това, което върши, смятам, че е полезно. Битка ли е това, което вършите? Управлението на българския баскетбол? Или е цел, която трябва да се постигне? Добре, да. Когато срещам мои колеги от Европа, от по-напреднали държави, така ми се струва, че битката е вдъхновяваща, има какво да мислим. После идва период, който си мислиш, че е трудно, после пак намираш сили, за да го направиш. И трябва нещо добро. Винаги трябва нещо добро да се случи. За да искаме да продължим да работим. Аз мисля, че не е само за мене. За всички в България в момента чакаме нещо добро, искаме нещо добро, за да продължим. С чакане и с искане, господин Гушков, не става, да не ставам черната станция, ама много пожелателно почнахме да си говорим навсякъде. Аз трябва да бъда честен към себе си, към Иван, към вас с огромното уважение, което изпитвам като истинска спортна легенда на България, която какъвто сте. Трябва обаче да си казваме нещата и директно, защото 12 години начало на федерацията сте имали неща, с които се гордеете, имате и неща, с които вероятно съжалявате като грешки. В момента отново има едно усещане, че българския баскетбол, вместо да някакси да се гордее, в момента да има една уникална позитивна енергия от това, че Сашо отива в NBA, отива при най-големите, да мислим как всички заедно да ползваме тая вълна, за която да си кажем честно, никой от нас няма заслуга. Или тя е минимална на българския баскетбол за това, което Сашо е направил, кой го е изградил и как е стигнал. Сега имаме следния казус. 10 дена ни трябваха, за да разберем каква е позицията на федерацията на тема скандалните разкази и неща, които надруби Константин Папазов. Хайде, това ще отмине и ще замине, а не съм сигурен, че е добре да отмине и да замине без по-задълбочен коментар. Някакви момчета отказват от националния път, идват път и отиват. Женско направление не ми се отваря думата. Не искам да звуча като черна станция, но има разговори, които трябва в конкретика да влизат. Вие обещахте, че ще правим втора среща, но ми се иска малко да очертаем къде са проблемите във вашите очи, защото вие имате едно изключително спокойствие в момента в този разговор. Имате и този житейски и баскетболен опит, за да може да сте очертали къде са проблемите. Защо аз лично усещам, че в баскетбола няма обединение. В момента нямаме договор за телевизионни права, нямаме генерален спонсор на лигата. Има неща, които не са ясни как ще продължи този спорт. А това е исторически момент за баскетбола в България. Къде ни е проблема? Единаци ли сме, господин Гушков? Или просто сме си толкова можем? Държавата, министерството, бюджетите, клубовете, които се искат, пък не знам точно какво правят вътре. Стратегия за развитие на баскетбола дългосрочна. Какво? Може би така толкова дълъг въпрос, не е професионално се задава, но то нищо, това е подкаст, не си говорим. Малко пак стана хирургионален, извинявам се. Есента ще направим стратегия. Ще напишем... Коя е? Стая. Добре. Започвам. Да, имам ви такова задание, имам ви такова задължение. Всеки 4 години да представим стратегия и какво сме изпълнили по това нещо. За професионалните отбори.
Само да ви питам нещо, понеже сме на тема стратегия. Нещо, което съм чувал, дали е истина преди години, че Пини Гершон, когато беше в България, предложил на българския баскетбол разписана стратегия, която се още виси вярно. В шкафове по федерация. Той правеше и семинари, имаше треньори, които не ходеха на семинарите. Аз това съм се чудил, без да съм такъв баскетболен специалист, защо не се възползваме от нещо, което е измислено по света. Вие сте го виждал на най-високо ниво в Щатите, в Италия, да си откраднем нещо и да го имплементираме тук. За стратегията на Пини познавам го много добре. Много добри отношения съм. Не съм я виждал. Ако е станал на федерацията, щех да видя. Това, че той правеше семинарите, треньорите, така не чаках края на семинара му и на него му правеше впечатление, защото той може да каже нещо, което няма кой друг да му каже. Така че в това отношение... Но нека започнем от Национална баскетболна лига има моята подкрепа от както съм България. Винаги с перипетии аз държах много да има. След годините името да расте заедно с тях. Минахме през много периоди. Ръководено от федерацията. Ръководено от избран човек от тях с опит в федерацията. Ръководено от тях председател на клуб. Един път, втори път, трети път. Последния път пак избран от тях. Не знам как да, каква форма на управление биха искали да имат, но аз смятам, че доста години вече трябва да разберат точно за какво става дума. Въпрос по темата. Не смятате ли, че в крайна сметка обаче като лигата, тя е звено, тя е функция, част от федерацията, не е отделно юридическо лице. Не трябва ли пък вместо да се опитвате да намерите начин, който да им уйдисва на тях, малко да се управлява с по-твърда ръка, да се казва така се прави, така се прави, довиждане. Знаете, че в баскетболни среди има хора, които ви критикуват, че твърде меко подхождате с клубовете. Опитахме всяка вариант. Последния вариант е да се самоорганизират. Не, те да направят едно юридическо лице, което те да бъдат. Те да го ръководят. Те да се назначат счетоводител, маркетингов отдел и всички тия неща. Но те трябва да направят тая стъпка, ако искат да първят, ако искат да се развиват и ако искат да имат самостоятелност. Последният разговор беше за тяхната самостоятелност, че федерацията е тая, която ни им дава възможности. Сега има тая възможност, не знам как ще използват. Момента беше добър. Не знам дали е толкова добър в този момент, защото есента идва. И първенствата са почти, трябва да са готови отборите. Има още една седмица, в която ще разберем те какво мислят по въпроса, дали са готови отборите, защото така или иначе предвидени са 12 отбора, не знам дали толкова ще се запишат. И то не по логистични причини, зали има. А бюджетни. Финансови причини, предполагам, че това може да спре някои от отборите. Сега аз малко ще ви опонирам на това, че зали има, защото има две зали в България, които стават за баскетбол в 2023 година, Самоков и Ботевград. Диана, за която говорихме няколко пъти в Ямбол, изглежда доста по-зле, отколкото в годините, в които ви се струва като Madison Square Garden, защото изглежда по същия начин, само че с амортизация от още 30 години и повече. И когато говорим за проблемите на българския баскетбол, школи, зали, треньори, клубове, някак си ми е наивно да повярвам, че проблема е само на клубовете. Казах зали, не казах... Хубави са. Не казах съвременни зали. Ако трябва да бъда искрен, в София имаме две зали. И двете са държавни. И двете не стават за нищо. Е, това вече е обида. За 23-та година. Това вече е обида. Зала Триадица е за градска зала за подрастващи. За подрастващи е супер. Прекрасно. Говорим за професионален спорт. Прекрасно. За професионален спорт... Елитно ниво. Трябва да има зали, като в Ботевград, като в Самоков. Трябва да има такива зали. Трябва да има такива зали, защото най-малкото изглеждат много по-добри. Отборите, които играят, дори да не са на това ниво, изглеждат също толкова добри, колкото залата. Финала в Арена Армеец, виж каква
Какво настроение? Финала за купата тази година. Създаде, нали, като да. Чувство в хубава зала, като гледаш, дори и по телевизията или на живо. Да, беше даже малко трудно за някои млади играчи в България, които не са играли по хубави зали, да настроят китките, играят в нормална зала и не вкарват. В такава зала усещането и в публиката е за добро преживяване. Прекарано добро време, ако има и баскетбол, който е оспорван и да няма такива негативни емоции, т.е. веднага казвам фенови, които не са от нашия бранд, които да развалят обстановката. Хората се чувстват прекрасно и това беше видяно даже на Купата на България, където хората се почувстваха добре, имаше къде да паркират, влизах залата и широка имаше деца. Може би трябваше да има повече барчета за пуканки за децата и за тези неща, нали? До тия детайли в българския баскетбол, но тях ще се стигне. Да кажем. Да сме живи да се стигне. Да кажем, нали? Направи впечатление, че хората са доволни от хубавата обстановка, става им приятно и за тях е преживяване. Докато в зали, които са студени, стари, много стари, няма да има такова преживяване, въпреки че отбори може да спечели. Така че това е истина. Какво мога да направим за нови зали? Да натискате държавата, май, защото иначе не виждам как. Като пари няма. Ма държавата, т.е. аз смятам, че всеки клуб на база на това, което прави в града, трябва да има някакво влияние, за да може да се направим. Да има зала, да има такива адекватни зали. Сега в Русе е вярно, че има хубава зала също. Но те трябва да имат отбор, който е такъв, че да може да ползва тая зала, защото залата в Русе е прекрасна. Във Варна също търпят критика, защото имат дворец на спорта, който е прекрасна. Зала също. Но нямат силен отбор. Нямат. Така че трябва да намерят. Бургас има зала, нали? Да, дето е страт от как сме живи. Да. Бургас също има зала, да. Построиха вече. Да, те даже играха, още висяха кабели, докато си играеше баскетбол в нея. Въпросът е, че има желание. Къде има желание? Ви прекъсвам и двамата. Не трябва ли, мисля, с просто ми разбиране, като във всеки спорт, баскетболните клубове да се изградят като едни бизнес дружества и да печелят пари, а не да се чудиме кой покрив капе и къде да се паркират колите и тогава самите те, когато събират хора в залите, когато си продават заради добрия продукт, телевизионните права, когато продават потници на играчи, да се самоиздържат и тогава тези проблеми би трябвало да са решени. Това нали също като в футбола? Абсолютно също като в футбола. Като знаят, едните не го правят, другите не. Ако искаш да почнем и за футбола, там няма да ми спестите. Няма да звучи по-добре цялата ти рада. Предложение. Само микрофон. Моля микрофона да. Имам предложение. Тайм-аут. Малък тайм-аут. 30 секунди. Правим го. След тайм-аута сме обратно, нормално е, когато си говорим за баскетбол, може да си говорим с часове с големия Георги Глушко в спорткаст с Деян Иван. Продължаваме, защото когато минат няколко часа, признаваме си, взехме си един тайм-аут много бърз за физически необходимости. Човек направо, аз тук понеже си пивам водичка и... Но я изпих. Бяхме стигнали до драмата, която аз изпитвам, защото, айде ще го поставя така въпроса. Водим този разговор на 9 август. Баскетболният шампионат в България обикновено почва в октомври месец. С груби сметки имаме 60 дена до началото на сезона. По-рано в разговора казахте, че дори не сте сигурен дали 12-те отбора всичките са окей, добре, ще подадат заявки за участие. Говорихме за проблемите с базите, за различните методи, които очевидно не всички са много били ефективни в изграждането на лигата на НБЛ. Вариантите и за самоуправление, за маркетинг, който по-скоро бих казал, че липсва изобщо като звено в българския баскетбол. И в следващите 60 дни, айде да не е толкова подкастово, да е по-новинарско журналистическо, но да ви питам, ако имаме несигурност с бройката на отборите, регламента ще се запази ли при 12 отбора с 3 завъртания? Бройка на чужденци и българи, които да играят в стартови петиции, изобщо в картотеки. Това са теми, за които ми се струва, че даже с моето наивно мислене е малко късно да се мисли, при че след 60 дена трябва тия отбори да са готови за сезон. Някои от тях играят и в Европа. Имаме 12 заявки предварително, но 15 е срока да подадат истинските заявки, събиране на лигата, уточняване начална дата и с надеждата да бъдат 12. Аз лично се надявам, защото в
формата 12 отбора предполага първа шестица и втора шестица във втората част на първенството, където ще има равностойни отбори в състезавате, ще бъде по-интересно за публиката. Той е формат, който беше до сега с три завъртания, не беше толкова удачен, защото добри отбори играеха с по-слаби отбори и малко интересно. Твърде често. Да. Надявам се. А регламентът чужденци? Българи. По-скоро българи. Ами всички искат българите да играят много. И аз много искам. Ама дали пък не трябва да го докажат и на игрището? Колко могат? Дали могат колко другите? Това е един въпрос, който искам да се реши. Защото по претенции имат по-големи претенции от чужденците. Включително и финансови. Да. И това е една голяма трудност за клубовите. Да осигурят тия средства и да продължат да ги осигуряват. Тук има едно противоречие, което е... Трябва по някакъв начин да се реши. Винаги сме искали, нали, да дадем. И тъй това ме питаха, абе ти колко време ще играе Сашо? Или колко време ще му дава да играе? Колкото се заслужи. Колкото се заслужи, много ми се иска. От тая гледна точка за маркетинга, ще кажем после няколко думи. От тая гледна точка те трябва да се заслужат. Ще бъде доста добре оценено от всички тия, които дават пари, че българите се заслужават. Тоест да разбирам, че у вас има едно такова усещане, че може би всякакви рестрикции или по-скоро на правила, които задължават клуба да ползва поне един или двама българи на терена едновременно, ви се върти в главата идеята дори и това да отпадне. Ма не, аз не искам да ги задължавам. Аз не искам, не е хубаво да ги задължавам. Сега бяха задължени и минахме през всякакви перипетии. 20 000 лева за национален състезател, който играе по-малко от 20 минути. Глоби. Глоба. Имаше един отбор попадна. После един, после двама. Сега искат един да има. Що искат да има един? Аз искам да има поне двама, трима. Ама да бъдат тия, които, нали, треньора да си ги избира. Не ти да му казваме, вземи ти, защото трябва да ги имаш. Защото и треньора, и президента. Не знам до къде ще стигнем. Имаме доста. Има диспут по този въпрос. Има отворена. Тая година разрешихме двама да бъдат. След което няколко човека решиха, че да, националния отбор имат проблеми. Съгласен съм. И затова казах, с националния отбор е за хората, които искат и могат. Трябва да искат и трябва да могат. Играят в националния отбор, защото после срещи за тие точно. Които искат и могат, защото трябва да има войничите. Треньора трябва да има войници, да знае, че като пусне някой му каже. Алегорично. Одуши го. Да го одуши. За хората, деца малко по-встрани от баскетбола, като цяло ще преведа този диспут в две бързи изречения. Българското баскетболно общество дебатира от последните няколко сезона с въпросните рестрикции за задължително присъствие на българи на паркета по всяко време в играта. Дали един, дали двама, господин Гушков току-що го уточни. Ванка, тук има един казус като яйцето и кокошката. Ми е интересно господин Гушков да си каже личното мнение. Той казва, аз няма да ги задължавам, но ми е интересно. Казус е следния. България не произвежда голямо количество топ таланти в последните години, да си го признаем, които да пълнят националните гарнитури по такъв начин, че ние да нямаме нужда в лигата на местно ниво от подкрепа, от повечко чужденци. И ако преди 15 години или и повече взимахме класни, високо платени чужденци, сега взимаме доста по-нисък калибър. Има момчета, които играят първа година след колеж и то не е много престижен. Тук за по $1000 на месец заплата. Буквално, че даже има няколко случаи с под $1000 заплата месечна. Оставяйки задължително българи да играят в отборите в Националната баскетболна лига, едната гледна точка е следната. Тези, които са в пика, с вече разпознаваеми имена, стават немотивирани да се развиват. Защото играеш. Защото така или иначе трябва да играят. И едни десетина човека, хайде грубо да го кажем,
в общи линии могат винаги да имат сериозни финансови претенции, защото петте водещи клуба в лигата са длъжни да имат поне двама-трима от тях. Това е едната теория. Другата теория, разбира се, на хора по-страни казват не, колкото по-малко чужденци и повече българи, толкова по-добре. Вашето мнение по въпроса. От 10 години няма изпадане. Никога не е имало изпадане в нашата лига. Целта каква е била? Целта винаги е била да имат възможност млади играчи да ги пробват. Класирането. Ами, говорим за финансови инструменти. И какво? Кой стане първи някой и получава дивиденд, му се пълни залата? Не. Намира спонсор? Не. Еми тогава защо искаме да са непрекъснато първи и да жертваме развитието на младите игра? Защо? Тая година видяхме един феномен, който ми даде ентусиазъм. Едно младо момче, което играе на позиция 1, което не беше, не влизаше в сметките на почти никой отбор. Един отбор, който нямаше финанси да привлича различни други състезатели, му даде шанса и момчето. Кажете и момчето и отбора, не всички гледат лигата всяка седмица. Ами, говоря за Лъчков. Лъчков никой не го искаше, момчето. Така нямаше предложение. Левски го взе. Той игра прекрасно цял сезон. Аз лично съм възхитен от него. И на това отгоре в националния отбор игра добре. Да, битка джей характер. Он показа характер, че иска. И че иска. И може. Ето го. Има и други такива. Що да няма други такива? Има други, он ден влизам в зала. От доста години менажирам и зала Триарица и съм казвал, че много искам летния период, когато няма събитие в тая зала, да виждам млади момчета да тренират. Еми няма. Он ден видях няколко млади момчета. Няма да им споменавам едната. Аз съм възхитен, че те са там, но за първа година виждам, че има. Бяхме купили машина за стрелба. Тие машини в колежанските отбори се записват. Така цяла седмицата, една седмица преди това се записва част да отидат да стрелят с тая машина в залата. А тия тук му аз? Един служител стреля често на федерацията. Ай, добре, трябва да тия машини са свободни за ползване, нали? Сега, да, да кажем. Но това означава, че нещо е много счупено, генерално. Не, виждам, че има събуждане, че младите почват да се намират треньор, който да им дава. През лятото те жертват. Жертват. В кавички. Имат време да играят, да подобрят нещо от себе си, за да може да станат по-добри. Това е нещо, което за първ път го виждам. Защото последните години, когато гледах, ходих и виждах Данчо Бозов на 38 години, който стреляше. Mm-hmm. Да, това виждах. Така че тия неща искам. Който иска да те игра, да те игра, да знаем, че той иска. А който иска да си почива, да си почива. Никой не може да накара някой, особено след тежки сезони на 30 години, да го караме. Въпреки че и такива съм виждал, които се поддържат във форма, за да мога да са готови, защото след като спреш 2 месеца и не си активен, и те поканят на подготовка в професионален отбор, това си е като раждане в общи линии. Такава мъка е, родилна мъка е за състезателите. Свършваме с лигата. Тая година имат прекрасната възможност, понеже получиха оценка от заобикалящия свят, точно какво могат и какво им се предлага. Би трябвало в момента да се съгласят на това, което се предлага и да гледат напред, без да мислят за личен интерес, а трябва да мислят за общия си интерес. Ще го приведа бързо. Трябва да определят, имат предложения за телевизия и трябва да решат как ще действат общо, защото по-отделно е трудно с различни възможности си да действат, да направят нещо, баскетбола популярен и да говорят по-позитивно за баскетбола и да не гледаме толкова съдиите, защото те са едни и същи в цяла Европа. Път може би и в Америка са такива. И те правят грешки.
Защото както имат предложение за телевизия, тя телевизия ги излучваше последните 3 години също и предишните години ги излучваше телевизия. Така че в момента... Това какво ще промени? Ами, те ще направят нещо със себе си. Тоест в момента те искат повече... ресурс. Ами, той ресурса не е толкова колкото ресурс, колкото те смятат, че те заслужават много повече. Това е в същия разговор, който водим за младия състезател и треньора. Изискванията на треньора и лошата самооценка на състезател. Значи има лоша самооценка и на клубовете в момента, които не знаят какъв интерес генерират. И може би това е какъв продукт правят за прехода за нещо, което и вие споменахте, ще говорим за маркетинг. За мое огромно съжаление, най-вероятно, ако излеземе сега с вас по булевард Витоша и питаме 100 различни хора, един да ни изброи петицата на Национален отбор по баскетбол. И това е проблем, защото така нямаме тези герои, които младите хора да гледат. Никой не се интересува толкова много от едно събитие като едно баскетболно дерби. Айде вече ЦСКА е тук, но дори матч Левски ЦСКА не буди този интерес, който беше преди. Децата, като играят в училище, не си представят, че ще са някои от лидерите на националния отбор. Добре, че е пак Сашо, нали? Но това няма общо с българския баскетбол в момента. Силно се надявам и аз, както почнахме разговора, че той ще върне много желание в много деца, но това е някакво временно и минимално решение. Какво правиме, за да направим баскетбола спорт номер 2 в България? Какъвто е по популярност? Имаме задача. Председателът малко може да влияе на това нещо, но като задача е една. Първа. Клубовите, които смятат, че заслужават много повече, първо, трябва да намерят фигури, български разпознаваеми, да ги създадат, да напълнят залата. И тогава да говорим за маркетинг. Маркетинг, истински. Те са свързани, двете неща. Знам, че са свързани. Но първо трябва да привикат да имат една маса, която да ги подкрепи. Ама много е важно. Ама много е важно. Не може в трета дивизия в Италия с малка зала да имат от билети 15 000 евро, не да имаме 150 лева. Или 350 приход. Или 500 лева приходи. Като съдийските са 1000 лева на отбор. И тук спираме. Има отбори, които също могат. Също генерират, видяха, че могат и им харесва. Трябва вече да намерят професионални фигури, които да им помогнат това да се случва. Същото. В цялата останала част от живота в България всички работят с достатъчно висока принадена стойност. Вече го забелязваме на всеки метър от живота ни. Така че те също трябва да генерират собствени приходи. И как? Билети. Ма трябва хората да ходят. Трябва да ги накараш. Не да си говорим, да си говорим лоши неща и хората само да се хващат за главата. Трябва да говорим неща, които са позитивни и вътре в залата да бъде преживяване все пак хубаво. Ма да, празник. Един отбор винаги губи, това е ясно. Окей. Но... Един отбор винаги губи. Но не трябва това да бъде драма и това да бъде трагедията на деня. Че един отбор е загубил. Виждаш ли заради съдията? Никога треньора. Никога треньора. Господин Гушков, иска малко дзен да пренесе на хората. Ама нито много е просто. Нали казах, не ходя в Италия и срещам неща, които трета дивизия са. Играят само италианци. Не играят само италианчета. И то не е... Тук и друг е въпрос. Има и българи, които стават италианци, поради факта, че и те не могат да генерират такъв голям обем от състезатели и затова, който играе 3 години в тяхен... При подрастващи. При подрастващи приема статута на италиански състезател и те имат нужда от малко по-широка база. Та имам и примери, който даде шанс на млад състезател и ако има, нали, късмета някой да не му го открадне през това време, нали? Друг отбор да му го открадне. Да получи, да поиграе. Господин Гушков, от продукта и маркетинга, или маркетинга, както му казвате вие, ще направя една пресечна точка и с морала. Малко далеч почвам, обаче
преди някакви часове в обща линия, няма и 24, Българска федерация баскетбол от ваше лично име подписано и изрази становище във връзка с скандалния случай с Константин Папазов и безумното нещо, което той е направил преди близо 30 години, също толкова безумната му идея и да го разкаже публично преди няколко месеца. За съжаление, не знам, готов съм да се обзаложа за добро или заради лошо. Последните 20 години, извън преките баскетболни фанатици, фенове и общност, примерът, който Иван даде с Повитушка да се разходиш и да питаш, ако кажеш първата асоциация на човек име за баскетбол в България, всеки ще каже Тити Папазов. Вие го познавате сигурно от повече 30-летия. Имахте ли личен разговор с него в последните месеци? Предполагам, че поддържате комуникация и тази позиция, която федерацията изрази и остро осъди поведението му, разграничи се от всякакви послания за насилие, би било далеч по-тежко като послание и по-тежко в добрия смисъл да стигне до хората, ако поговорим с вас по тази тема без задръжки. Говорихте ли с него преди да изявите позиция? Федерацията по баскетбол дори беше критикувана, че доста се позабави с изказване на становище. Много хора, които са встрани, си мислеха, че може да се направи някаква административна мярка или нещо подобно. Аз доколкото знам, Папазов мисля, че не взема никаква длъжност като функция в федерацията в момента, но трябва да се кажат тези думи от вас лично. Да, и да те допълна, Даяне, как се почувствахте вие, когато чухте това изказване на Тити в подкаста при Тото? Предполагам, че сега сте го чул наскоро. Въпреки, че той епизод е на няколко месеца. Нали? Аз по него чух сега, когато стана медиен скандал. Истината ли? Истината, да. Не искам да го чувам. Трябваше да го прочета. И да го чуя от 10 човека. Все още нямам смелостта да го чуя, защото е неприятно. Просто е неприятно. И това, което е, че някой друг се е снимало, е нещо, което не искам. За мен е доста... Не съм говорил с Папазов по този въпрос. И какво да му кажа? Точно какво да му кажа. Дали е той или бил някой друг, моята реакция ще бъде също. Същата, може би пак закъснява. Но това ви е човешката реакция. Това не е човешката. Президент на Федерацията по баскетбол, човешката и професионалната сега е различна. Разгледахме тая възможност за нашите административни актове са такива, че имаме 30 дена давност от събитието или от научаване на събитието. Тоест от публикуване на събитието. Така че от административна гледна точка, нямаме никакъв шанс нещо да направим. Но аз смятам нещо друго. Понеже случая стана такъв, той има медийна популярност, доста голяма. Бувай, както казахте, че като отидем на Витушка и хората го познават повече, отколкото да кажем мене. Въпреки, че съм два и... Така че аз смятам, че това, което се получава като реакция от хората, доста по-значимо наказание за него, отколкото една административна мерка. Аз лично така смятам. А баскетбола като цяло, като общност не понася ли също обаче наказание? И получаваме. Когато той е лице, едно от лицата на този спорт. Ните първа ще видим това наказание. Ните първа ще видим тая реакция към баскетбола, като негова имидж, свързано с това нещо. Те първа ще разберем за какво говорим точно. Аз смятам, че и не само аз, и други смятат. Ако говорите с него в лично качество, не бихте ли му казал, Тити, няма ли да се извиниш за това? Аз не го изслушах. Пред Блиц нещо беше говорил Тити, само прочетох, че... Е, там намеси някакви футболни истории, така че дай да не... Да, но общо взето не се извини, което аз си мисля, че... Извини се. Сега, да оценяваме колко е искрено и колко не, това са вече спекулации. Но... Аз съм сигурен, че съжалява за това, което се е случило. Още и повече съжалява, че го е разказал. Да. Защото е в такъв момент... Но то по-важно за другото, да съжалява, да, че сте направили. Да, така е, възможно. Да. Кои са тия имена, които с цялото ми уважение ще го кажа пак, но на които разчитате, че ще поемат щафетата? Ако ще е на управленско ниво, не говорим само за играчи, говорихме много, ама... Везенков старши, Папазов, хората, които дават пари в Ботевград, в Ямбол, Варна и така нататък. Поколението, което управлява баскетбола в обща линия, е почти едно и също хора и имена. Сега да си кажем последните 12 години, всеки казваме 12, защото в тези можем да говорим във вас като позицията президент на федерацията, вървим надолу като лига, като ниво.
Има ли такива светли лъчва надежда, които виждате хората, които да завъртят колелото? Скоро Филип Виденов е изпълнителен директор на федерацията. Може би има и други имена, които да посочите, защото в един момент този спорт от само себе си ще изисква други лица, друг тип мислене, друг тип стратегическо планиране, знаене на малко повече езици. Е, такива красиви неща. Има ли хора, които ви вдъхват оптимизъм, защото вие сте така човек на оптимизма? Да ги посочим. Почвам пак с лигата. Почват да влизат млади момчета, по-амбициозни, и да изместват старото мислене. Дано да имат такова влияние в момента, превеса и за тия, които са като ръчна спирачка все още. Но младите момчета напират. Няма да казвам една, за да не пропусна някой. Има. Има. И понякога от, нали, тяхната борбеност, тяхната, бих казал, дори агресия. Затова нещо, някои неща се случват, понякога не е в унисон с моя характер, например. Има и други, които сега гледам и съдиите, въпреки съдиите. Забравих да кажа нещо много важно преди. Дали трябва да го кажа сега за съдиите? Да, разбира се. Тук си говорим каквото искаме и когато искам. Бях много млад състезател и трябваше да играя в А-група. Всички състезатели по-стари просто играех 5-10 минути и получавах 4 фала. Бях хубав, висок, скуклив. И почнахме да размишляваме с моят треньор какво да направим. Нали, оплаквахме се на федерацията, на всички същото. И накрая седнахме да разработим нещо, да мислим как да играя така, че съдията да не може да си помисли даже, че може да ми свири фал. И това забравих да ви кажа, че аз така се старах да играя в защита и може би това ми е помогнало да отида и в Америка. Това го бях забравил. Понеже се говорим пак за съдиите и само на тях, и само на тях. А ние къде сме всъщност? Трябва да се понучим малко. Ето, великан Никомир е гледал и си разказвал приживе много пъти тази история, как е гледал различните места на запис, на които са позиционирани тримата съдии, за да види от кой ъгъл, къде може да не видят някой фал, който прави той, или откъде може да подчертае такъв, какъвто правят на него. Така че всичко е въпрос на лична отговорност, господин Гушков. Безкрайно уважавам това, че стигнахме пак до съдиите, но не мисля, че и те са най-големия проблем в българския баскетбол. Не, в никакъв случай не смятам, че те са проблем, защото и те искат и те да се развиват. Имаме няколко съдии, които са на топ ниво в Европа. Поздрави за моя бивши съотборник Инавор Хорозов, който свири наистина на европейско първенство на високо ниво. Топ ниво свири. Водещ. Могат да се учат всички от него. Той, между другото, има и осезаемо различно отношение към играта и присъствие и осанка. Нещо, което винаги ми е правило впечатление. Бекграунд е... Къс спусък за техническите изобщо. Това е европейския стандарт. Ние си имаме малко балкански стандарт, нека да се го кажа. Европейския е по-различен. Балканските страни има по-голямо търпение към такива неща. Къде да се хваним, да си ускубим косата, да покажем на някой от публиката как са наударили. Това го е още като жестови. Всяка година повтарям на младите момчета, че не искам да виждам на европейското първенство как показват на съдията жеста, че някой го ударил. Днеска, между другото, сме победили Швеция, което ни прави първи групата през 16 годишници. Супер. Преди малко ми браво казах. За целия отбор на 16. Но може би няма да такива жестови, нека да се стегнат. Радвам се за тях. Там имаме няколко много, много обещаващи момчета в този набор. Много. Само че за да станат, трябва да тренират като Везенков. Каква е вашата реалистична и оптимистична прогноза за българския баскетбол след 5 години? Петилетката, как я виждате? Като масовост, нещата ги докарваме. Има 120 клуба. Скоро направихме за всяка отделна възраст да има състезание. Като
започне в 211, 12, 13, 14, 15, 16, 17 и 19. Тоест, децата, нали, трябва да играят, искаме да играят. Имат го. Сега трябва да почнат да тренират повече. Скоро ходих в една полукомандировка, за да видя нещо, което не съм очаквал. Тие, които искат да станат баскетболисти, в учебно време стават в 6 часа и отиват на тренировка и има треньор, който с ентусиазъм ги посреща и ги готви. Преди училище? Преди училище. Къде беше тази полукомандировка? В Испания бях. Аз се надявах, че нещо ви е харесало тук. Не бях. Не бях ходил там и исках да видя точно този модел и ми хареса. Ама те от 6 часа. В лятното си разписание са от 7. Но може и в 8.30, защото няма училище. Но те два пъти искат. Ама те искат. Значи то зависи от нас, защото ние все пак зали в 6 часа имаме доста свободни зали. Има там, някой чичо трябва да отключи тази зала, па да му покаже къде има машината. Треньора. Ама то си има треньори, те без треньор не ходят. Там има треньор, който ги коригира непрекъснато, стимулира. Нали, трябва да има. И той трябва да бъде активен. И това е ролята на треньора. Надявам се. След 5 години? Ама аз се надявам това да се случи тия младите нещо. Да тръгнем по този път, защото в момента има само тука не може, как ще станем, как ще отидем, кой ще назакара, кой ще навърне. Да, да, аз просто, защото не искам да го мислим само от собствената дисциплина на децата и на младите и на техната семейна среда, въпреки че тя е от изключително значение. Предлагам за финал, заедно с огромното си благодарност за времето, което ни отделихте. Обещахте, че ще правим след време втора част още истории от Ватокяна, за Меджик, за Карим. Има още да разказвате и за другите легенди, за Лари Бърд. Това е моя личен най-голям кумир в спорта. А вие него май сте го виждали в една много ранна възраст, когато големият Джо Брайант е в Италия, нали? Не бъркам. Играх една година за Джо. С бащата на Кобе. Да. Той беше на 12 години, Кобе. А, Кобе. Ще го разкажем друг път има. Не, не. Да намеря тук сега сърцето няма да пусна. Момчета, лента имаме ли? Поне две изречения ми трябва. Коби е символично име. Меко казано. Мини баскетбол в Италия до 12 години. Т.е. детска игра. Това е било на 12 явно. Нещо имаше контузия на коляното и много е досън. Защо? Контузих си коляното, няма да мога да играе в NBA. На 12. Имаше и други колеги, които имаха деца. И заедно играех на полувремето. На... Да. Нямаше такива момичета, нали, които... Мажоретки работи. Да. Мажоретки нямаше и те са стопките. Радост. Той беше вече станал звезда, много голяма. И професионалните ми задължения ме срещнаха с едно от момчета, което беше баскетболист в Италия. И си му викам, виж сега, двамата играехте заедно на паркета. На почивката на мъжките. На почивката, виж го той, виж ти къде си. Викам, вашия старт беше еднакъв от мини баскетбола в Италия. Има нещо. Изключително, което го е. Има нещо изключително. Трудовата етика. Нищо друго. Трудовата етика. Казах ми го. Да сложим край. Да. Специални благодарности на нашите партньори и приятели от Сезам БГ, че подкрепят Спорткаста с Деян и Иван. Господин Гушков, беше изключително интересен разговор. Говорихме си с Деян на тайм-аут, че спокойно можем да продължим още 3 часа, но трябва да си оставим нещо хубаво и за по-нататък. А и все пак, после да не станем, преди години бяха обвинили, че заради мен и една колежка националния отбор не се е класирал на едно европейско. Сега ще кажем после господин Гушков, не от вас, друг човек, който споменахме, но сега да не стане така, че му пречим на президента си работи, тук да има важни решения да взима. Без никаква ирония, благодарности още веднъж и понеже са баскетболни дните.
успех от сърце за националния отбор на България по баскетбол мъже, който идната седмица има олимпийски квалификации в Турция. Успех, естествено, желаем от сърце и на европейските квалификации за Евро 25. Той изглежда далече, но е важно да бъдем по европейски финали, най-малкото, за да може, логически казвам, да гледаме и Сашо Везенков, защото тук следващите години в общи линии ще го виждаме основно и само летата, ако сме на европейски форуми, иначе програмата трудно ще му позволи. И все пак имаше една добра новина днес на 9 август. U16 в Румъния, нашите малки момчета, лъвчета, бият и ни дават надежда. Чао от нас! Чао!